Здравейте, аз съм Тото, вие гледате При Тото в мой YouTube канал Тото Йото. Абонирайте сега, защото ще ви кажа да го направите, обаче това ще бъде след много дълго време. Днес на гости ми е... Направо нямам търпение да ви кажа кой ми е на гости днес. Той е легенда. Той е... Какво смеете, бе? Човек с много имена. Много хора му казват по различен начин. А вие го наричате... Как го наричате вие? Ще ви подскажа. Той е роден във Враца, но живява в София. Пътува много, пълни зали, пълни стадиони, пълни театри. Много е близък със Слави Трифонов. Да ви подсказвам ли още? Човек, направо нямам търпение да ви кажа кой е. Защото днес на гости ми е Юнислав Йотов Тото! А вие вече разбрахте кой е. Може би не сте го очаквали, може би е някаква изненада за вас, но Тото, първо искам да ти благодаря, че прие поканата ми да ми гостуваш тази вечер. Знаеш, човек, знаеш колко много те обичам, знаеш, че винаги съм искал да седнеш тука. Предполагам, че вие винаги сте искали Тото да седне тука. Да си кажем неща, дето хората, може би, винаги си искали да си ги поговорят с тебе, но сега си имам тази възможност да си ги кажа тия неща с тебе. Какво ще пиеш между другото? Аз... Ма не, какво те питам, също ти знаеш. Тю амор. Здравейте, аз съм Тото, а това е При Тото. Малко студио с 3 бара, малък екип, но много сплотен. А това, което държи в ръцете си, е не само уиски. Знаете ли, че Тюламор е малък град в Ирландия с едва 15 000 жители, където инфлуенсър е този, който черпи. Това е Хаджи. Виж колко е ентусиазиран. Хаджи! На здраве! При Тото предпочитаме среща на бара, отколкото среща в чата. Точно така е и в Тюламор. А, ето го и втория бар. Тото, едно шапче? Да, разбира се. Айде. На здраве. В Тюламор ценят мекото уиски и топата прегръдка. Приличаме си. Така де, мога да ви обяснявам още много по какво си приличаме с Тюламор. Но предполагам, че и вие сте така. И вие си приличате с тях. Затова убедете се сами. Сега, на здраве от мен и от моите гости. Много ти благодаря. Очаквахте ли аз да съм гост? Не. Но, да. Но смятам, че беше време. Много хора казват, Тото не казва кой е гост, защото най-накрая той ще е гост. Човек, точно така е. Гледа. Е да, така е. Да, така е. Да, така е. Но както е, не. Анди, силни аплодисменти за Анди!
запис, едно да ме фане. До сега те оставам да си направиш, може би, най-великото интервю, най-великият подкаст, което някога си правя. Само това мога да кажа аз от мен, от Тото и от Анди едновременно. Окей, окей, окей. Благодаря ти. Само да ви кажа, няма да съм аз гост. Ела, седни тук. Просто искахме да ви видим как ще реагирате на тази ситуация. Аплодисменти за Анди. Анди, благодаря ти, обичам те. Опасен е, Антуан. Както е, готови ли сте? Да! Добре. Хаджи? Ето, вие това го чухте вече. Добре ли е, добре. Добре, Хаджи! Здравейте, аз съм Тото, вие гледате При Тото в моя канал в YouTube. Абонирайте се. Ще ви го кажа сега, защото ще ви го кажа след много... Мале се едно, че им дежавим. Защото ще ви го кажа така или иначе, обаче след много време. Днес се намираме в театър Театро. А да, билети за датата 15 февруари. Февруари? Февруари. Долу в линка, долу в описанието има линк. Че ще да е много странно, ако в линка имаше описание. За да си купите билети. Така. Днес мой гост е... Една легенда. Един бог. Кога че готов си? Не. Да, това, което ще кажа набързо за моя гост, за да не става разточително вече. Моя гост е един човек, който всички от вас много добре познават. Всички от вас, предполагам, очакват от много, много, много време да ми дойде на гости. Аз също го очаквам. И сега, като се видяхме долу в гримьорната, не мога повярвам, че това ще се случи. Не мога повярвам. Но то ще се случи. И това е човека, който е най-големият джентълмен, който съм срещал. Само като го видите, се сеща, че става просто за един истински джентълмен. Той го доказа с това, което прави. Не искам да издавам твърде много. Просто ще кажа, че в съвременния живот хората като него са изключителна рядкост. Затова при мен днес е една изключителна рядкост, един истински джентълмен, един човек покорил света, а именно най-великият джентълмен на кожаното кълбо. Добре заварили на всички. Thank you, people! Добре ли си всичко? Добре съм. Много ти благодаря, че си мой гост. Това е нещо невероятно. Мисля, че всички от вас знаете какво означава това за мен, нали? Знаете от кога го чакаме. И в момента ми е малко сюрреалистично. Щипи, бе, Кики. Ето. И съм изключително щастлив за това, че прие моята покана, което е... What the fuck? Както и да е! Само да кажа нещо. Искаш ли да кажеш нещо? Предполага се, че госта говори повече от домакина. И тъй като... Ма той... По-голямата част от хората сигурно познават ме, но не знаят какъв съм всъщност. Пък аз съм стигнал етап от живота ми, в който... Съм много директен и някои хора могат да го вземат това за грубост, което всъщност не е. Но кажи на хората защо съм тука. Как дойдох тука? Какво направихте, за да дойда тук? Всъщност това е етикет и протокол, който аз спазвам от много време. И когато има жест определен, направен към мен,
нормално аз да дойда, за да ви уважа. А жестът какъв беше именно? Дарение към фондацията ми, което е за мен, какъвто и да е, е жест. На това съм свикнал аз и така случват нещата в моя живот и когато някой ме кани някъде, най-малкото, което може да направи, е да направи жест към фондацията ми, която вече 15 години се занимава с нея, за талантливи деца. Това показва уважение. Друг е факта, че нали, в крайна сметка, като хода в чужбина, ми плащат да участвам в предания, но... Ей, ма ние сме па в София. Ще го оставяме на страна за момент този, но в цялата сериозност, благодаря. Тук съм и нека да си направим един хубав разговор, хората се забавляват. После който си тръгне, може да добия някаква по-голяма представа за мене като човек, къде съм тръгнал, къде съм стигнал. Някой му ме харесат още повече, други може пък да си кажат или пък да се разочарова някой. Не бе, стига, кой ще се разочарова? You never know. Ма ще го намеря то, ей. Ще не има разочаровани. Първо, стигнал си от Благоевград до, за мен лично, върха на футбола. Това е моя личен. И това е един път, който е невероятен, човече. Невероятен. Обаче ние него сме го видяли. Видяли сме головете, видяли сме участието ти в мачовете, видяли сме всичко. Но не съм знаел никога какво е в душата ти през това време. През това време. Докато съм вървял ли? Да, защото като в книгата, анализа, след като всичко се е случило, ей, това стана така, е приятен. Хубав е. Книгата ти е страхотна. Но какво е чувството в душата в този момент? На мен това ми е интересно. Затова искам, ако може, и си за, да ми разкажеш за Благоевград. Да ми разкажеш първия път, в който си отишъл на тренировка. Имаш ли спомен от първата тренировка изобщо? Не. Не? Не. Обнадеждаващо. Има детайли, които, примерно, човек като гледа отстрани и той си мисли, че за него са много важни, а пък всъщност са много важни. Първата тренировка като дете, какво да помна? Няма какво да помна. Не, нищо съществено. Но си спомням пътите, в които съм излизал пред блока си, в който майка ми живее все още в Благоевград, като тия да вида. Е, тая на снимка има оттам. И пътят е абсолютно същия, както е на снимката. Не знам дали е за добро или за лошо. Абсолютно. Само кофите са по-модерни. Да, едно време е, по-големи такия. Контейнери сега. Сега са по-големи контейнери. Разказвам го като шега, но сега всеки си преценя как да го пречупи през неговата си призма. Но ето това са спомените ми от това, което се случваше пред нашия блок. И тъй като този блок не е моя, моя е в посока на топката. От тази страна са гаражи, а там от друга страна пак имаше блок и се получава като едно затворено пространство. Да, да. И този участък срещу гаражите всеки ден е с тази топка. Нямахме футболна топка. Е, това ще я те питам. Аз тук виждам баскетболна топка. Нямахме. Със всеки си има тъжната история, всеки минава през някакви трудности. Моята е... Че не си имал футболна. Описваме се в книгата, но нямахме футболна топка. И после някото ме пита в последствие, ма чакай сега, баща ти беше футболист. Е, аз това щях да питам. Точно така. Как нямаш футболна топка, звучи абсурдно. Е, нямахме. Дали баща ми не искаше да ми вземе, дали нямаше пари или не му даваха. Не знам, не съм го... Да, ама аз съм чел в книгата. Ти си се учил на първо докосване с тази топка. С тази топка. И тази топка, всеки, който е играл с баскетболна топка и докосвал, и я хвърлял, знае, че тя е много по-тежка от футболната топка. Да, да. И следователно, замислил съм се на моменти дали това не е изиграло решаваща роля при формирането на докосването ми, за тези, които не са запознати с футболната терминология. Първото докосване, като идва топката към тебе, ако имаш контрол, в който да овладееш по много хубав начин, последствие всичко ще ти е по-лесно. Тази топка явно формира така навика ми, за да мога да спирам по-добре. Да, да. Дали съм го осъзнал тогава? Абсурд. Не, нали? Ти искаш да отидеш, да играеш, да се забавляваш, да риташ нещо. Да. Преди тази, по време на тази топка, дори и след нея, на село като ходехме и като се колеше прасето, и, да, баща ми, дядо ми, Бог да го прости, особено дядо ми, старото поколение хора, те бяха майстори на коленето на прасе. Точно така беше, да. Там с това, дето се... Даже не знам каква е думата. Ми не знам, аз в момента това изглежда много странно. Даже не знам каква е думата. Имам дума, но не е тази, която търсиш. В главата ми е...
Но не мога да се сета... Нож! Не, сетам се... Как? Горелка! А, така. А, горелката! Горелка. А, горелка, цялото нещо. Но преди да се стигне до там, се вадеше... Сега, дали мехура или мехура му викаха... Мехур се беше. Да. На прасето и някой щастливец го надуваше. Надуваше се и той се получаваше като топка, само че беше много лек и фарчеше навсякъде. И какво мислихме ние, как да го направим така, че да доближава футболна топка и затова слагахме в хартия, парцали отгоре, завивахме, ловивахме, го лепяхме го и ставаше топка. И това са приключенските неща, които се случват по време на село, т.е. импровизираш под някаква форма, създаваш си приятелства, създаваш си някакви емоции, там гледаш как колят прасето, с баща ти се сближаваш, примерно с дядо ти. Да. Нали, такива истории. И своевременно с тази и с другата, това правихме по цяло. Значи имал си две топки, с които даридаш и това е било баскетболна и мехур. И мехур, но мехура в един момент се пукаше, така че... Да, да. Добре, ето това според мене е нещо, което трябваше да разкажеш на Ryan Giggs. Ей, аз съм почнал с мехура. Да. Защото 100% не са минали по този път, нали? Точно така. И такива... Берба, как имаш това първо докосване? Ми от свински мехура. Свински мехура. Е, така. Значи сега, ако някой нали, ходи и прави същите процедури, да знае, ако иска да става футболист, вадите мехура, дуваш, правиш... Парцали, увиваш. Увиваш и започваш. Ако пък ли не, има модерни начини вече. Но това беше моя тогава. Да. Не съм осъзнавал, просто... Нали, това ще стане в последствие сигурно тема на разговор, но интуицията ми цял живот ме води. Мене за решенията, изборите, които правя. 99% от случаите интуицията никой не ме е подвеждала. Не те е подвеждала? Да. Имаме моменти, в които този 1%, който не споменавам, в които нали, може да се окаже, че съм направил грешната стъпка, то не може и без нея. Нали, в крайна сметка се учи от грешките, както всички хора. Но 99% на интуицията послушал ли съм я, всичко е било както трябва. Та, по тази линия го казвам, да. Че никой не ми е казвал, ходи отвънка, хвърляй топка и прави еди какво си. Това, когато го прочетох в книгата, че си хвърлял баскетболната топка и си правил, или си я спирал веднага, да. И ти пишеш, че си го правил с дни, в смисъл, отиваш на игрището, където баща ти е играл, и даваш, и риташ нагоре, не, и спираш. Не, тук в квартала. В квартала. Хвърляш и спираш, това правиш. Рита спира с баскетболна топка. Аз си викам, това сега, ако и да фа група и я ритна нагоре, не мога да запра сърце тия. Не мога да фанат. Камо ли да спрат баскетболна топка с крак? Колкото по-рано започнеш, толкова по-добре. Точно така. Винаги така. И правиш някакви навици, които впоследствие ти помагат. При мен беше този навик. Искаш ли някой да дойде да играе с мене, няма желаящи, няма проблем. Сам отивам и съдействам. Топка има, аз впоследствие по пътя ми към развиването, разбира се, нещата, които казвам, са работили и работят за мен. Да. За някои други хора може да не работят. Затова книгата ми се казва по моя начин. Тоест, това е моя начин, за някой друг може да не работи. Но аз си бях самодостатъчен, продължавам да съм, имам топка, отивах, ритах. Ако искаш, идвай с мен, ако искаш, не идвай. И сега ти гледам сторитата и ти гледам и риловете, пак така. Топката, стената, сам риташ, спираш, аз викам, то човек си прави терапия така. Това е някакъв терапевтичен метод. Ама я блъскаш човек в тази стена, сега ти силата. Това как ти спираш, не знам. Това сега, в крайна сметка, първата ми любов, както и да прозвучи, е футбола и футболната топка. Това е. И вкъщи съм го казвал, първата ми любов е футбол и футболната ми топка. Това остава до живот. Тъй като аз обичам играта и когато имам възможност, сега съм на 42 години вече, но някои неща все още ми се отдават. Едно от тях е това, което каза. Отивам, блъскам стената. Да, и все още искам да докажа на себе си, че мога да спирам топката. Най-вече на себе си. Да. Никой друг не се докажа. Не, това е... Да. Ти викаш на себе си. Аз гледах наскоро тия от Англия са дошли тук в България бяха. Ти правят тест с... Гледахте ли го? С това, не знам как се казва това устройство. Това е някакъв топ. Ясно го знам. Хвърля топката 100 км. Да. Хвърля топката 100 км. И да я спреш. Значи хора ви нямат, просто нямате идея какво са 100 км топка. Това е пократително. И аз нямах. Има удари между краката и разбрах да знаеш. Това не беше много приятен момент. Беше малко под мехура. Не малко под мехура, в мехура беше. И в мехура. Да. Но това преживяване беше много готино, защото аз се колебаех дали все още мога да правя нещо подобно. Тоест, его клипа, да. Един вид предизвиках себе си, ако щеш. И разбира се, то не става от първия път. Трябва да усетиш топката, да се наместиш спрямо нея,
да усетиш силата и да те удари тук по някои други места. Да, така е, да. И в един момент вече като свикнеш и усетиш как се движи траектория, как под къв ъгъл идва към теб, вече в един момент, ако имаш техниката, ще ти се получи. Така че добре, не, това е нещо страшно. Аз само като го гледам с каква скорост лети, айде тук в момента, нали, е някакво нормално. Обаче там на 100 км беше, тя беше невероятно това. И ти я спре по нагъл начин. Спре нагоре, так, кръченца, викам, това е нагло. Аз разбирам да я спреш, да остане на място. Ти я спря, зае си, играеш с нея 21, викам, това сега ще тръгне за Благоевград с нея. Так, няма проблеми, тя е негова. Тя е в женски род и тя е влюбена в Бербатов. Абсолютно. Аз танцувам с топката и съм го казал много пъти. Трябва да знаеш как да докосваш и да галиш. Както галиш една жена. И всички имате гаджета, приятелки. Трябва да знаеш как да се отнасяш топката. Тоест, аз така ги виждам нещата. Да. Сега. И да я вкарваш, вика. Не. Зависи от ситуацията, разбира се, но както казах, доказването е единствено само към мен самия. Дали все още да. Умея някои от нещата, които правих по време на терена. Но все още мога. Абе, знаеш какво си мисля? Не, определено можеш. Гледах Man United Liverpool ветерани. Моли да кажа така? А да, беше... ветерани точно. Аз бях там ветеран. Къв беше тоя гол, човек? Бам! Вратара просто няма идея какво се случва. И аз викам, тоя човек в момента мога да играе съвсем спокойно повече от професионален футбол. Като го гледах, те така изглеждаха и другите около тебе. Изглеждаха като ходихме един път да ритаме на спорт на София. Както изглеждахме ни около тебе, така изглеждаха уния ветерани на Ливърпул там около теб. Ако се напъна, сигурно мога да играя не в Англия, но на някое друго място сигурно ще мога още да поигра. Да, със сигурност. Сега, крайна сметка, всеки трябва да знае кога е минало времето ми и моето мина. Вече други хоризонти са на преден план. Но ето такива мачове на ветераните са момент, в който отиваш с приятели, с познати, с хора, с които си играл, хора, срещу които си играл, които са те ритали, които са се псували, сте се били. Да. Но това са хубави моменти, които отиваш и пак се виждаш с тях, защото имайки спортната злоба, тя си остава винаги в тебе. И като видиш същите физиономии на противника, ти автоматично се събуждаш и започваш и си казваш... ветерани, много важно. Ние трябва да победим в този инстинкт, мач. Инстинктът включва ли се? Абсолютно включваш директно. Аз, този мач, който играхме там, който ти спомена, ако си спомнеш, аз постоянно ви виках, защото нищо не правихте същото време. И аз исках да победя. Това е някакъв мач, който е благотворителна цел, ама мен не ме интересува. Това е мач, аз трябва да победя. Трябва да го взема. Аз трябва да победя. Не ме интересува. Аз трябва да съм пръв, трябва да победя, трябва да вкарам гол. Тоест този момент, в който се включва автоматично жаждата ми, волята ми за победа, винаги е там. Да. Той в личния живот е така. В някакви ситуации, в които си карам колата, примерно, някой ме минава и... Не викаш край, газ! Ей, сега ще видиш! Чакай малко! Къде си тръгнал ти, бе? Това не е най-удачният пример, нали? Защото всички сме шофьори и всички... А не, бе, ти на пистата това! Това на пистата като ходиш да караш. Но аз съм го описал и в книгата ми там, с другите, жигулата ми едно време така, но... Карал си жигула? Жигула? Трябва да започнеш от някъде. Ама твоя жигула или е била на баща ти, примерно, наследена? Дядо ми. Баща ми, той нямаше кола, т.е. карахме и използвахме на дядо ми колата. Жигули, ти си чудна кола, жигули, те разменям за жена. Ненормално. Тя беше така малко, много странна, защото вътре имаше ни, даже не знам какво беше направено, поседалки да се слагаха, ни прежди или там. О, да, това беше задължително. Да, имаше и едни топчести, те беха ужасни. Когато може да си представиш, жала жигула, всичко имаше, волана беше такъв като на тир и ти трябваше двама човека да го въртите. Но... А това в Благоевград още имаш? В Благоевград, но като растеш в тези моменти и искаш да... Да. Искаш да и си мислиш, че си шофьор, бе. Искаш да правиш такива гаменски неща, ако щеш. Разбира се. Нали, момчешки истории, отиваш и не осъзнаваш всичките неща, просто ги правиш, защото така да се чувстваш машкар, някакъв такъв. Така, точно така. Некво доверие на улицата. Това стрит кред. После ще говорим за това, защото ти имаш много в Благоевград такъв. Да, взимаш такова и всички те гледат, си каши, бърбата може кара. Сериозно? Ставай гаджетата с него. Жигувата и ти може да си представиш. Така. И бяхме направо ужас. Но това са моменти, които сплотяват и ако си достатъчно умен и интелигентен в същия този момент, в който ги правиш, да. Примерно, няма да стигнеш до някакви крайности и глупости. Да, точно така. Но в същия момент всички сме били малки и правиме глупости и продължаваме да ги правиме, особено пък дъщерите ми, за което ще стане въпрос след малко. Да. Тоест, аз съм свикнал на всички тези неща, но такива моменти на емоции, които се създават в ранна детска възраст,
всъщност, дори като, докато ги правя, аз опитах да усъвършенствам други качества в мене. Да, да. Разбираш ли? И това винаги ми е помогнало. Аз даже мога ви дам после един пример с PlayStation, с все такива истории, в които тези дейности, които правя, е дори сега, докато седа тук и си говоря с тебе, да. И аз гледам на там, гледам на сам, в същото време се опитвам да гледам и на там, и на там, защото по този начин, нали, продължавам да си развивам периферното зрение. И такъв навик, който ми остана от едно време, защото на терена, точно така е, да. Ти правиш постоянно така. И когато по-голямо периферно зрение имаш, много повече ще ти помогне в играта. Знаеш ли, това би ми помогнало много с двете деца, докато жена ми там. Това помага също точно така. Това е много правилно. Да. Ти си примерно четеш нещо, но да, гледаш постоянно, можеш да видиш. Тоест, аз затова нямам такива проблеми. Знаеш, виждам всичко постоянно. А между другото, тук мисля, че е момента за едно лично обращение. Баща ми е тук. Тати, къде си, бе? А, ето те. На здраве. Добре. Понеже Бербата каза преди малко за жигулата, дето я е взимал да кара. Помниш ли онова Peugeot, дето един ден сутринта беше блъснато? Да, всъщност не беше паднала туха от строежа. Разбра след 2 месеца, нали? Добре, да, аз реших да ти кажа сега 10-15 години по-късно. Всъщност това беше на Нова година и го откраднахме аз и Мончо. И може случайно да сме го блъснали в един бус до нас. И в това Peugeot да сме били аз и Мончо. И братно. И Влади. И Здравко. И Здравко беше. Да. Помниш ли ония Дими, баща му преподаваше в моето училище по физкултура? И той беше. Да. Да, бяхме 7-8 човека. Всъщност не бях само. Да. Та така, извинявай за Peugeot-то, понеже ти кажа, че... Ето това е тъпотия, която сме правили, за да се чувстваме... Да, но обаче... в същия момент, значи аз защо исках да го направя? Защото баща ми като караше колата, аз седях на задна седалка и той кара с една ръка. О, да. И така. Другата пуши цигара. Yes. И обаче така я пушеше мазно. Нали, цък и отместваше лоста, нали, на колата, напред-назад, и аз седа задна седалка и така го гледам. Викам, искам и аз да пробвам. Без цигарата. Да, как беше? Искам и аз да пробвам. И както винаги се случва, пробвах накрая. А върха на мъжкарството е това, съгласен съм. Не звучи, значи не го правете. Хората, които имат деца или па са по-малки или примерно, се те първо случат да карат, има си други начини. Други времена бяха. Не, сега е съвсем различно. По-дизи. Сега е съвсем различно. Тогава беше да сте се били родили тогава. Тогава се бива по-различно. Оправите се! Ваш си работа. Ваш проблем. Между другото, брат ти Асен, правиш ли ги с тебе тия дивоти или ти като батко имаше друга компания, с която ги правиш, а малкият го праждосваш? Идваш ли той да го прави това с тебе? Ай, бати, че, да, вземи го. Често неща, които се случват в ето хората, ви. Които... Да, ти ти причаш на мене, бе! Не, всъщност... Аз приличам на тебе. Не, да така ли обърнах го, май. Да. Правя ги сам по принцип тези неща, защото преди малко ти споделих, че съм си самодостатъчен. О, да, верно. И може би, за да не вкарвам други в беля, аз да нося цялата отговорност. Ема, виж, имало е... Си ги правях сам. Играехме футбол заедно, защото исках да бъде в моят отбор, защото брат ми имаше качества като футболист, така че беше при мен и изпълняваше това, което му казвам. Но тези по-штурите неща, имах си, да, някаква моя компания на по-големи. Точно, и, примерно, брат ти като кажа, искам да сбега тук, бе. Още си малък. Не ме занимавай с глупости. Ма, моля ти. Чао. И все неща, които са нормални, предполагам всички семейства. Да, да. Така че по тази линия това правихме, но като цяло винаги му пазя гърба под някаква форма. А тя колко ви е разликата с него? 3 години. Е, нищо не е. Та, нищо не е сега, но когато той е на когато той е 4-ти клас, а ти си 7-ми, си е разлика в та възраст. Не. Седмокласниците искат да се събират с 4-класниците. Ето го, Асен. Батко. Той и на мен ми е батко. Всичките ми батковци направо е чудо. Добре, де, преди малко каза Street Credit. Това много ми хареса. Street Credit. Как е на, как се такова? Уличен кредит. Нали уличен кредит, не... знаете какво е Street Credit? Е такова. Че ти са кефът в махлата. Добре, да, като по филмите, те, които се правят на гангстерите, деца за скаджугите, имат стрит кред. Нали, ето такива, като ходиш и всичките познати показват уважение. Между другото ти каза... Това даже сега съм го видял. тази ти е от блясък. Майко мила, майче. Махни го това. Знаеш ли?
Знаеш, като... може, не, въпреки, че може би заради това исках да имам стрит кред, защото ми беше важен на мене, за да мога като осъзнаят, защото където и да си, футбол сближава. Футбол е основният двигател в махалите, да, като растях, дори и сега. И ако ти си добър в това нещо, по-добър от останалите, всички те следват. Да. Независимо как изглеждаш, как говориш, как... ако това го правиш както трябва, те следват. Тоест аз трябваше и го правих както трябва и те ме следваха и аз си печелех по този начин уважението на улицата, да речем. Е, това щях да кажа, ти от футбола, предполагам си имал много стрит кредит тогава в Благоевград. Обаче това е град, който толкова много футболисти е родил, човек, аз не мога повярвам. То е безумно, ако почнеш да ги изброяваш. Защото от моя малък град Враца, който е колкото Благоевград горе-долу, мога да избориме Мартин и да спрем. Нали, за такъв вид ниво, като футболист. Да, можем и Валю Илиев, можем и Цецо Йончев, нали, но Атлетико Мадрид, Ман Сити, нали, Волсбург. Стигаме до Мартин. Докато Благоевград, дори при всяко едно поколение в националния отбор имат човек 6 футболиста от Благоевград. Да бе, това е любимо на таланти Благоевград. За това ми е интересно, ти като си имал там стрит кредит, предполагам, че много други са имали стрит кредит в града. Шо, не като моя. Ето така, точно така е. Сега, виж сега. Разбира се, това го осъзнаваш. Виж каква хубава снимка. Докато го правиш... Да, нещо се муса тук и се мръща. Но като се върнем на това, което ме пита, разбира се, че в последствие имаше и по-талантливи момчета от мене. Ама моята мотивация и моето желание бяха много големи. Наистина бяха много големи. Това трябва да се разбере правилно. Тоест, мечтите ми в главата ми винаги е било да играя за най-големите отбори. Не съм си представил кой, но някога да се случи. И докато съм се движал там по улиците и по махалите и по училищата, в които играехме футбол, аз под някаква форма, подсъзнателно, съм искал да покажа на всички, че аз съм по-добър от тях. Да. По начина, по който играя футбол. И ми се получаваше, наистина. По този начин момчетата, които дружахме там, всичките бяха разбрали за нула време, че мога да играя футбол. Още повече, че когато баща ти е футболист, ти трябва тройно повече да се стараш. Това е точно така, да. Което на моменти е много тежко, защото баща ми беше добър футболист. Пирин Благоевред, така нататък. Но като имаш син и той върви по него стъпки, ти си в сянката му до един момент. Да. Всички го знаем това. Така че аз трябваше още повече. И всеки път, като играхме в махалата, на снимката, която видяхте, в училищния двор, на трева, без врати, аз в главата ми беше... Сега ще ви покажа. Баща ми ли? Не. Аз имам име Димитър Бербатов. Сина на еди кой си. И независимо какво беше, аз трябваше да съм пръв и да вкарам голова и да побеждавам. Виж какво? Във всеки град, всяка махала, всеки ъгъл, винаги има един много талантлив, който децата в квартала знаят, че ей, той има страшен потенциал да стане футболист. И най-вероятно ще стане. Не винаги е така. Точно така, обаче излиза накрая. Всички си казваме, ето този, например, ще има по-големи шансове от нас. Ти ли си бил момчето, което хората са очаквали, че ще стане добър футболист? Или е имал доста по-добри от тебе? Да, имаш. Аз затова казах, че имаше по-добри от мене момчета, дори на едно ниво с мене. Примерно, ако сме имали 4-5, които са били, да, ето тези ги чака някакво бъдеще. Uh-huh. В последствие, затова казах, че може би желанието ми за развитие и за успех при мене беше наистина на друго ниво. Дори да не съм го осъзнавал. И може би изборите, които съм направил, растейки по пътя ми, също са ми помогнали. Защото изборите, които правиш на моменти наистина в ранна възраст, ако направиш грешния, може да го компенсираш, но в някои случаи това се оказва фатално. Да. Или средата, в която се движиш. Има неща, които помня от детството ми, които са дредни факти, но те играят много, много важна роля за мен. Примерно, когато ходеха всички да пушат или пък да излизат по дискотеки, но мен не ми беше интересно. Да. И даже един приятел, аз това, още ми е в главата, ние сме на 13-14 години и катерим едни стълби и отиваме в един апартамент, нещо да гледаме, не знам какво правихме. И те правиха планове, как ще ходят на дискотека и казаха, нали, Бърба, ти ще идваш ли? И закъп, не ми е интересно. Ма как, ако не сега, кога, нали, сега се живеем на 13 години, някакви глупости ми говорят. 13, да. В главата. И аз си викам, не, тоест, ама ти защо не идваш, ти не си като... Нали, има момент, в който децата могат да те малтретират. И да кажат, ама ти си шубе, ти не ставаш, нали, да, няма да сме приятели. И ти ако се подадеш на това и кажеш, добре, ще дойда. Или, добре, ще си взема малко цигарка, или малко марихуанка, или малко алкохол. Да.
И правиш грешния избор и до там може да се окаже. Докато при мен е инстинкта за самосъхранение и това да искам да успея, си мисля, и то е така всъщност, защото се вижда къде стигнах, че беше по-различно. Не ме интересува, нали? Аз мога да си говоря с вас, да сме приятели, да гледаме мачове, 10 часа, 11, бам, в нас. Да. Но и дискотека, ходете, няма проблем. Браво, това е хубаво да се каже, бе. Защото, ето са примера, дискотеките още ги има, нали? Не си ги спуснал. Не, да, дискотеките още ги има, ресторантите още ги има, партиите още ги има. Но пък някои от приятелите ми, които бях тогава, да, нали, те нямат това, което аз имам. Следователно, колкото и жестоко да звучи, наистина на момент изборите, които прави човек още от ранна възраст, са много важни. Наистина. И, разбира се, ако имаш добри хора до себе си, още по-добре. Още по-лесно ще бъде. Да. Но ако нямаш просто този инстинкт за самосъхранение и за успех, този компас, който те води, трябва да е там. Ма смяташ ли, че това нещо, тук има огромна роля семейството? Защото все пак ти от какво семейство си? Аз съм от спортно семейство. Така. Говорим за спортисти, говорим за... Да, ама знаеш кое е тук тънки момент? Сподели. Тук е спортист, семейство на спортисти. Все обаче, тъй като не съм вечерал, съм си взел тук... Ще ми извинявате, ама имам си срок за ядене и не мога да вечерам и съм взел форми да си хапна след малко. Ако черпиш, добре, не, няма проблем. Не. Тук да ми бъркаш плика с ръце и така нататък. Виж какво? Форми ще има и утре. Аз ще си взема. Та, като растеш от такова семейство, не че има натиск някакъв, но очакванията са... Ето при нас, ако имах син... Да. Да. Ще да има големи очаквания към него, ма ти що не си футболист? Ти представиш си каква сянка е това? Хипотетично говорим. Представил съм си и затова сигурно на моменти неко на такова ниво вътрешно съм си викал, когато се ръжаха децата ми, моля ти се да е дъщеря. И двата пъти. Моля само да не... Мале ми да. Звучи жестоко, но на моменти много примери за деца, които са в сянката на родителите си и правят избори, които в последствие се оказват много пагубни. Но както и да е, аз като растях в такова семейство, никога нямах натиск от баща ми или от майка ми. Ти ще си най-великия сине мой, ти си най-красивия. Абсурд. Баща ми е от старата школа. Той баща ти на колко години е? Същата. Това не знам дали е същия като баща ми. Той беше футболист, понеже не ми хвърляше сянка, станах певец. Баща ми е футболист, аз вкарал 3 гола, направил съм най-хуя матч, сигурно. Тоя поглед не ми хареса. И аз търся, нали... Търса, гледам баща си и му търса одобрението. Да. Стоун! И аз си викам, аз ли не направих нещо, бе, 3 гола вкарах, нали, трябва сметка, какво повече мога да направя. Тоест, в един момент се научаваш да разбираш погледите. Нали, така... Да. Фащаш ги и си казваш, този е добрия поглед, нали, няма да съм направил добрия, където трябва. Да. И се научаваш времето, защото хората от старото поколение, без да проявявам неуважение, такива бяха навиците и нравите тогава, да, че прегръщане, абсурд. Обичам те. Да. Абе, стига, бе. Нали, ти сам се хващаш... Прав си да му се не зна. Трябва да си хващаш моментите, в които... Защото проявата на слабост от баща... Как? Аз съм баща, аз тук... Как ще проявя слабост, бе? Ние сме супермени, нали? Което е... Окей, уважение, аз го разбираш в последствие. Докато аз съм съвсем различен баща. Ага. Съвсем различен. Друго поколение, друго мисля. Към момичета. Точно така. Но едно време, и аз последствие, като се връщам назад, и толкова се смея сам на себе си, викам, или на баща ми го базикам по тази линия, викам, как ни казваше браво, а? Защото помня един матч, вкарал съм 3 гола. Да. На Благоевград сме още. Вкарал съм 3 гола, свършва матч и аз хода към него. Той е на трибуните, прав и гледа мача, и аз хода към него вече, нали, на перене ни такъв. А, видели? Да, хода. И майка ми, нали, майка ми. Е, да. Браво, Мите, браво, Митка, ай, да. И баща ми до нея, и даже до нея, и седи така, и аз идвам оттам, да. И майка ми, браво, Мите, супер. И бащата само седи, сам ми е смешно, просто защото ми е смешно в последствие толкова години. Тогава не ми беше смешно, и той само седи така. Yes. Мале, ние се смееме, човек. Ама тогава... Това сега е смешно, нали, като го гледаш. Сигурно изковава някакъв характер.
под някаква форма. Но такива бяха времената. Такива бяха времената. Да. Никой не каза дали е правилно или грешно. Да, е смешно. Да, нали? Да. Но в последствие, пък под някаква форма се научаваш да общуваш с баща си от старата школа по някакъв невербален начин. Нали? По-мъжки, да. По-мъжки. Нали? Ти ставаш мъж и си кажеш, и аз мога така, бе. А да видиш. И почвате да е дък и да се гледате, нали, така. Шах. Аз... Даже някой път, като сме карали колата в жигулата и нали, това казах ви, как си кара, пуши цигарата. И аз съм на задна седалка и играеме на мълчанка. И така се разбираме. И така се разбираме. И тези моменти са много, много готини, защото прекараш време с баща си. Или пък аз го после в последствие го разбирам, защото като ходя да тренирам с него в отборите, примерно Брежани има едно село, не знам дали го знаете. Е, Брежани, ти каза, че там си играл с... Да, там има мина и там до мините горе се върти и до мините имаше футболен терен. Орлово гнездо. Футболен терен, Орлово гнездо. И аз отивам първия път с него да тренирам, защото ме влачеше навсекъде. И като видях с какви хора играе... Мали, това сигурно по окръжните става. Да, по окръжните групи. Тук с белезите. Абе, хора отчукани, които работят, всеки ден работят и се грижат и искат да вадат хляба за семействата си. Ти веднага ги познаваш, едни такива здрави. Те излезнали от мините. Да, излезнали от мините и играят футбол и аз ще да тренирам с тях и ги гледам. И си викам, мана, фанаме шубето, но да. Отивам и почвам да тренирам с тези хора. Ритват ме, бутат да. Ме. Аз да се, ако се оплача и кажа, ама чакай, много ме забравя. Бам, един завратник, ставаш, продължаваш. И аз години назад, като се връщам и си казвам, еми той баща ми нормално да е потъл. Те всички хора, с които той играеше и средата, която да. беше така. Те бяха машкари. Сурова. Сурова, да, точно така. Сурови мъже и си отиваш. И като влезеш с облекалната и видиш кафчетата и там голи жени плакати. Не знаеш как е да се влече. Като на тираджините. И аз вътре с тях се обличам. Едно такова, като плакатите, едно такова и някой мина за теб. Бам, стига си гледал, бе. Погледаш ти. Погледаш, бе. И те ги служи и там едни плакати. Едно време Саманта Фокс имаше едни жени такива. Дето се... И такива, не, човек, такива спомени, не. Които ти оставят съзнанието, каляват те под някаква форма. Разбира се, стават интересно, но прекараш време с баща си под... Колко време си тренирал с тях? Помниш ли? Не, ма той къде ходеше? Брежани, Сандански, Кресна, Белополе имаше едно село. И аз насякъде се мъкнах с него. Искам аз да съм там, нали? Защото все пак баща ти е идол, подражаваш, иска да следваш с него, искаш да го надминеш, води ти, ако щеш и някаква скрита конкуренция, защото аз съм си викал. Ще ме гледаш така. Гледам те, последствия така. Не знаеш, искаш ще те мина. Да. Тоест, тази конкуренция и амбиция ме е движила и семейно, ако щеш. Това е хубаво. Не. Това, дали е хубаво... Не, тя била здравословна. Тя била здравословна, да. Конкуренция. Мисля, че да, защото ми е помогна, нали, да стигна до където стигнах. Но връщайки се назад във времето, го прави смешно. Когато изживяваш дадения момент, сигурно не осъзнаваш. Да. Не сигурно, дори даже не го осъзнаваш. Те са даже тежки. Погледите, след като си направил нещо толкова като три гола, един такъв студен поглед би те малко да те сложи на място, човек. Обаче, аз знам, че му е кеф. Е, това ще да те питам. Да. А знаеш ли, че се кеф? Знам, защото той си мисли, че не го виждам. Аз хубаво ритъм по махали, паланки там, такова. И играя ритъм и, как ти казах преди малко, за зрението ми. И да. Аз го виждам, че е там въгъл някъде. И седи за тъгъла и така. И така гледа и се крие. Аз си викам, от кой се криеш, бе, кой те познава, бе? И седи и се крие там и сигурно пак е бил момент на слабост да дойде да те гледа сина си, нали, да речем, или да знам. И навик, който аз съм развил в последствие. Да. И аз като отида някъде и аз гледам мъгъла, нали, да няма никой зад гърба ми и да мога да виждам всичко. Да. Видях и сега те намерих на стълбите. Да, и искам да и гледам, спотайвам се на момент, сега тук при мен е по различни причини, да. Но има такива моменти, в които знам, че идва да ме гледа, после от приятели чувам как се хвали на ляво надесно сина ми. А той даже се е хвалил после? Да. Е, иначе вкъщи... знаеш ли по тази тема? По тази тема. Абе, верно ли като си бил юноши, младши, примерно, не знам, не са те искали в националния отбор? Да, не ме исках. Как няма да искат националния отбор, бе? Кой е бил? Боби Михайлов ли? Не ме... Не ме искаха. А? Сега. Не се беше замислил. Това са грешки. Извинявай, Берба. Не, това беше добра шега. Благодаря. Като се замисли човек, нали, такива грешки се случват. И сега някои деца може да са те изпреварили в развитието си,
на 16 годишната ти. Някои се развиват по-бързо, други в футбола развиват малко по-бавно, но в последствие надминават тези, които се развиват по-бързо. Аз, да. Може би, въпреки че показвах добри качества, може би някои от другите момчета, затова казах, че имаше по-талантливи, показваха по-добри качества. Ама въпреки това, смятах, че не са направили правилното решение. Нали, страдах. Страдах. Да. Че не се случваше това. Имах си тежките моменти, разбира се, в които трябва да минеш през тях, за да осъзнаеш, че промяна е нужна, да преживееш някакъв катарзис. Нали, тогава човек, преживявайки катарзис, тогава може да промени навиците си най-лесно. Иначе до тогава винаги си казва, бе, на мен ли ще се случи това, нищо няма ми стане и си кара по същия път. Да, защото демотивира. Точно така. И тогава не ме искаха и вече мотивацията ми, амбицията ми много ме... Просто иска да покая на всички, че са сгрешили. Да. Иска да покая на всички, че са сгрешили. Още ги помня тези моменти, в главата са ми. И знам точно какво се случваше. И затова момчета, които минават през такива моменти в момента и като имам възможност да говоря с тях, им казвам, че нали, да, направи най-доброто в случая, дори да не се случи, го приеми като един тест, като урок. Вземи най-доброто, давам пример със себе си, изхождайки от себе си аз. Това мога да направя. И се надявам по този начин да ги вдъхновя и да им покажа, ето случи се и на мене, но това не ме отказа. Точно. Не се отказвай, продължавай, натискай, бори се. Ти, който ми каза преди малко инат, ината е много важно нещо. Правилния инат. За хубавите неща. Да имаш правилния инат, пък аз съм отдолу от Благоевград. Ние сме инатливи хора. Лютите македонци. Да. Казвам ви, хора, аз съм много инатлив човек за правилните неща. Точно и като така. Си сложа нещо, трябва да стане и ще стане и става. Затова и тогава това ми помогна. Да не се отчаявам да си кажа, ама те не ме харесват. Какво да правя? Нали, сигурно не става нищо от мене. Точно, брат, амбицирах се още повече. Това е труден момент. Това е труден момент. Казвам го, защото имам един приятел, който в момента играе в ЦСКА в мъжете, Илия Вратаре. Той ни е мембър на моя канал и няколко пъти е идвал на предаванията. Подписвам ми е тениска, благодарен съм му ако гледа. Обаче той е българин, но играе за австралийския национален отбор. Добре. Значи той е вратар, който е очевидно добър, щом го взимат за какъвто и да било от национален отбор. Ами не е точно така. Зависи кой е националният отбор. Сега ти може си българин да играеш за Малдивите, но и това не те прави много добър. Или там за другите отбори. Нали, без да искам да обиждам националните отбори, на която и да е държава, но... На Малдивите. Има си значение. Има си значение. Да, не, защото предполагам, че когато е било време, не са го повикали, а то има някакъв корен. Ясно е, че има някакъв корен. Да, бе, дядо прямо. Да. И е приел за австралийски. Предполагам, че... Направил избор. Направил е този избор. Да не би правилния избор, в крайна сметка. Да. Но това ще го разбере в последствие, като погледна назад. Като погледаш назад и навържеш точките, които се случили, тогава добиеш най-кристална картина. Ама на мен ми е криво. Криво ми е, защото той е добър. Предполагам, за мене, защото аз не го решавам. Нали сещаш? И просто исках да кажа, че предполагам, че него, като не са го извикали за български национален, той се е демотивирал и е приел онова. А пък не съм го питал, в душата му той е австралиец ли е българин, така че оставя тази тема, не съм говорил с него на това нещо. Не е друго. Да. Обаче за мен е странно, че дори като дете не са те извикали, те не са те искали за какво, за вратар? Не ме искаха за нищо. Но... Знаеш, искаш да ти кажа една фалшива, предполагам, история, която съм чул, когато бях аз юноша, за Бербатов. Как са го взели в ЦСКА? 100% не е така, но ще ти споделя какво е. Може да е така, кажи да че. А, какво икаш? Може да е така. Чул съм, че когато си преминал от Пирин в ЦСКА, ЦСКА са изпратили един кашон стари бутонки на Пирин за тебе. Нещо като размен на монета. Mm-hmm. Така беше. Има го, това е верно. Mm-hmm. Аре, стига, бе! Аз мислях, ще кажеш, бълги, стига глупости, това. Не, значи, извинявам се, но... Няма нищо. Аз му тука питам, не може да припадна, тук е, ще ми кога правим. Трябва да правим кръвната захар, разбира се. Сега, имаше такова нещо, защото тогава не се даваха пари. И се стигна до някаква брилянтна идея, някакви обувки да се дадат. Даже аз не съм бил тогава, но разбрах последствие за какво става въпрос. Така че нищо абсурдно, може би, в цялото нещо, може да звучи като анекдот в последствие, както сега го разказваш. За мен е било така. Но, така че не го приех последствие, като разбрах като нещо абсурдно, даже ми стана готино. Хубав жест е, факт. Жест, въпреки че някой ще си каже, ама можеха да дадат друго, освен обувки, нали? Така ли те оценят, като стара обувка или нещо? Дребнаво е. Но по принцип има го като вариант. Има го, разбира се, защото някой може да си го преведе така. Аз изобщо не му обърна внимание. Важното беше, че отивах следващата крачка от живота си. Тоест промяната, която ми трябваше на мене да се случи заради
недоглеждането от страна националните селекционери или това, че не са преценили правилно таланта ми, да речеме, ме провокира да направя следващата крачка и да дойда в София. И тогава дойдох в София. Ма ти, реално, как? Ти на колко години си тогава? На? На 18, не 17, 17, 18, нещо такова. 17-18. Да. Как, как стига до теб новината, че ЦСКА проявяват някакъв интерес? Е, затова казвам, че трябва да имаш добри хора около себе си, защото в случая, в този случай, ето примерно баща ми, който беше футболист, беше човека, който можеше да помогне и помогна с контакта, защото той е минал през ЦСКА също, имаше познат Христо Маринчев, който е славен футболист на ЦСКА, не знам дали знаете. Той беше директор на школата на ЦСКА, беше идвал да ме гледа няколко пъти и крайна сметка се проведоха ние разговори, в които баща ми попита дали може да бъда изпробван или да отида да променим средата. И така се случиха нещата. Той видя таланта в мене, още от първите мачове, дет се вика, пък и аз моята амбиция си я гонех постоянно. На ЦСКА играехме на червено знаме, не знам дали знаете, вече там е зала Армеец, преди имаше терени, имаше парзалка, имаше един терен, който му викахме Маракана. Маракана. Да. Въпреки, че той беше пясък, нямаше трева, ние му викахме Маракана, да, сгория. И там си играеха мачовете и тогава вече, отивайки на ново място, аз винаги съм бил така леко притеснителен или не допускай хора като себе си в моя си балон. И тогава на новото място пак им беше притеснително, ама амбицията ми беше по-голяма от страха. И да, той знаех, че трябва да направя нещо. И тогава и Светлио Тодоров беше в ЦСКА. Да. Нали, и аз играх с по-големите от мене. Тоест аз винаги съм играл и дружал с по-големите от мене. Не винаги това е било сигурно за хубаво. Най-вече с баща ми, с неговите приятели там, с голите жени и тем подобни истории и така нататък. Но винаги мога да научиш нещо и да се очукаш по-големите. Особено футболно. И като тих в ЦСКА пак с по-големите, и тогава в един, на първия матч даже ги чувам как си говорят, викат, бе, то новия, нещо много хилъв, бе, нещо много хилъв. Много хилъв? Да, бе, аз и сега не съм толкова такова, но тогава бях като едно скелетче, деца вика. Да. Малък, така, той ще ни върши работа, бе, нашия голмайстор го няма. Дай ти па и таран, трябва да играеш, верно, да се бориш с тия защитници. Аз винаги имам навик да виждам и чувам неща, които на моменти сигурно не трябва да виждам и чувам. Обаче в този момент си викам, мамицата ви. Сега ще видите. Сега ще ви то малки. Сега ще ви покажа. Бам, три гола, първия матч. Аре, бе. И то, ето така, печелиш уважение. Виж. Смятай къв дебют, щом 20 години по-късно ти плескат за тия голова. Плескат обаче в последствие, след толкова време, преди колко... 4, 5, 6, 7, 8 месеца гледах документалния филм за Майкъл Джордан. Не знам дали сте го гледали, ако не сте го да го гледате. The Last Dance, нали, последният танц. Да, има го в Netflix, да знам. И аз го гледам и си викам, докато да го гледах целият филм, и той Майкъл Джордан разказва как се амбицирал, как е гледал и как е играл и винаги е говорил амбицията. Да. И на мен ми става готино, защото си викам, мамка му, аз бях същия, така растях. Обаче никога не си, т.е. тогава сигурно съм намирал думите да си казвам, нали, and I took it personally. Защото Майкъл Джордан, при всяка ситуация, в която него го провокира, и той казваше, ми аз го взех навътре и след това ги размазвах. Да. Тоест и аз по някаква моя си логика, детска тогава се още, тинейджерска, пуберска, така като казаха, кой ще ми вкарва гол, то нищо не от кой, аз... Сега ще ви... Ай, няма да псувам тук, да не стане. Нали? Сега ще ви покажа мамицата ви, нали? Ще направя. Той взима го лично. Да, взимаш го. Взима го лично, иска да покажа, тука съм. Pay attention, нали? Ще такова. И така печелиш уважението на всички около тебе в последствие. Преобразуваш го като гориво, това е много абсолютно позитивно. Да. Между другото, като каза, печелиш уважението, това вече не е стрит кредит. Това е кредит в отбора. Това според мен се прави изключително трудно и футболистите не говорят за това. Защото аз, смятайки времето, в което ти влизаш в ЦСКА в първи отбор, тогава имаше яко машкари. Абсолютно, да. И да се... Изобщо да ти имат доверие, да се казва, аз съм чувал какви ли не... предполагам фолклор. Но съм чувал, че, например, новите, един нов, няма да казвам кой, защото той го е разказвал, ако се познае, че него са го изкарали да се съблича половин сезон пред съблекалната. Защото взел местото на един друг. И той му казал, ти ще се обличаш. Не казвам, че това се е случило на тебе. Казвам, че ти неща ги има. И там много трудно се гради доверие в съблекаването.
Абсолютно, защото влизаш в среда. Има ли си такива случаи, в които... Аз сега ще разкажа. Има си влизаш в среда на мъжка. Той си влизаш в затвор. Представете си, че влизаш в затвор. Добре. Искам да си го визуализирате. Влизаш в затвор. Не! Влизаш в затвор. Не ми трябва сапуна! Не, не искам си. Добре. Не, и влизаш в затвора. Само метафората е такава, но да ме разберете на добре. Влизаш в затвора и ти влизаш като 18-19 годишно момче. Влизаш, ходиш, разхождаш се и в същия момент срещаш погледите на тия всичките... Очукани футболисти. Вътре, такива ще ти взям. Ти какво правиш тук? Още не ти е дошло времето си тук. Ти го усещаш. Да. Последствие на тренировките го усещаш върху тялото си. Да те чупат от ритъня. Обаче, да. Ако ти се подадеш на дори най-малката... да покажеш най-малката слабост, и те ще се възползват до края от тебе. И както е в затвора. Покажеш слабост и те правят, кучка. Да, изкуснеш и сапуна край. Абсолютно. Затова по същия начин, дори в последствие, големите отбори, в които ти го да игра, абсолютно същото. Там е още по-тежко. Аре. Ще кажа и за това, да. За така, че в тази история с ЦСКА влизаш на такова място, аз бях също ново, че тогава не викнах в първи отбор, и ти дори не го осъзнаш, той трябва да е вътре в тебе под някаква форма. Ритата на терена, псувате, ставаш, отвръщаш със същото и продължаваш. Как така отвръщаш същото, човек? Това са хора, няма да казвам гледал, как точно. Ама дама си ги гледал по телевизията, знаеш, че това е първи да, отбор. Обаче ти знаеш, че това, което като им върнеш обратно псовнята, ага, ще го компенсираш с гол, с асистенция, с добра игра. Тоест ти ще помогнеш на отбора, по този начин помагаш на човека, който те ти е казал едикост. Абсолютно. Да, да, да. Абсолютно. И те това го разбират. И те така те тестват в същото време. Впоследствие, след това като мина живота, аз тествах по различен начин други хора, които идваха в националния отбор и така нататък. И така, че тези неща всичките са тест един вид, през които аз минавах. И ми беше интересно, защото ми беше помогнато през баща ми в отборите, в които ходех да игра. Защото да, в един момент влизам там в ЦСКА и си викам, аз къде съм бил Брежани, Бело Поле, Осимитли. С какви мъже съм се сблъскал, с какви хора, те какво са ме правили? Ще ме оплаши, аз съм Букаров. Ще ме ритне някой, какво си мисли, че аз се разрева. Абсурд, ставам. Това ще я кажа, те не знат откъде е този човек. Нали, така че това ми беше важно, защото пък те виждаха сините очи, нали, тази снимка, където покая преди малко. Да. И сега ще оправим тема тук. Хубавецо, да. Само, това, че хубаво. За тази фасада на моменти хората не съзнат, не само при мен, при много други хора, че на моменти прикрива други неща, които излизат наяве в последствие, особено на терена. И така печелиш уважението, което на мен беше, както разбрахме, много важно. При тебе постоянно, обаче ти като си нападател, постоянно се пише сметката. Колко гола, да, колко гола. Нали? И това много натоварва. Аз по-натам ще говорим. Ама това ти е работа, да. Ето това искам да кажа. Че някой път човек трябва да приеме съдбата си. Някой просто не могат, не издържат. Ами не, че не издържа. Сега ролята, нали, аз едно време, целта ми беше да вкарам колкото се може голове повече. Последствие променяш малко визията, докато растеш, докато се развиваш, докато вече ти се кръгозора ти се разширява, научаваш нови неща за играта. Но едно време като растях, това беше. Идваш в ЦСКА, трябва да вкараш голове. Затова си там. Нищо да, повече, нищо друго. Такава е сделката. Абсолютно. И на мен ми се получаваше. Като не ми се получаваше, по-старите в отбора ми го казваха или ми го показваха. Но да, най-вече аз сам себе си търсех отговорност. Не съм имал добър мач и това през цялата ми кариера беше така. И това е много натоварващо. Не съм имал хубав матч, не съм вкарал гол, изпуснал съм гол, прибирам се, всичко става черно като тази маса около мене, не виждам никой, сядам и започвам. Какво не направих, как трябва? Какво трябва да направя следващия матч? Но защо направих това сега, не направих онова? Нали го тренирахме на тренировка? Тоест, говоря си със себе си и си търся отговорност първо на самия себе си. А линчуваш ли са повече, отколкото трябва? Много пъти. Нали? Много пъти, но може би и това казах, че това е натоварващо, но в същото време ми е помогнало да намеря това горивото, което ми трябваше, за да излезна следващия път да покажа ето, поправих се. Да. И не винаги се получаваше, но тази амбиция... Страдаха хората около мене, приятели, приятелки, жени и така нататък, които бяха моята среда, семейството ми, но си мисля, че ме разбираха, защото амбицията... Абе, просто трябваше да успея. Знаеш кое ми прави впечатление? Много хубаво, между другото. Няколко пъти казваш, че ти си представил, че ще играеш в световните големи отбори. Mm-hmm. Не само тук в България, нали? Абсолютно. И според мен това е нещо, което
Тогава беше много трудно да си го представяме, защото знаеш, не се излизаше от България, беше много сложно, нямаше Евросъюз, който да свикнеш. Просто мога да отидеш да играеш някъде или да идеш на проби. Тогава беше много трудно да мечтаеш, да идеш в тия отбори от този калибър, до който ти стигна. Обаче виж как в теб мечтата е била правилно насочена. И аз смятам, че и до днес, ако родителя не седне да научи детето си, че то моя мечта е повече, отколкото границата в България, какво е постигнато, ако не го научи, най-вероятно то ще стигне от тавана на държавата. Но това трябва да е... Но при теб как е било заложено това? Как си искал тия отбори? Вкъщи имахме витрина, телевизор и около него имахме витрини, в които имахме чаши, които са стъклени, вази, там някакви такива глупости. Да, и като ходиш се чуеш... Вази, които в последствие страдаха, защото ритахме. Да, да, точно така. Да. И аз като имаше една много голяма ваза, е такава беше. И аз подритвам си топката в нас или нещо, да знам, нещо правихме. Даже имаше една игра Коски. Ти знаеш какво да? Кой не чух? Коски. Не, не го знам. Някой от вас знае ли какво е Коски? Не. Баща ми. А то излезна. Не, това играеш с едни топчета. Пак играеш с едни топчета, там целиш едни други топчета. А, това ли бяха тия? Да, да, да. Това беше дълга и широка и аз го играх и вкъщи. Да. И да, като да. Спечелях и хващах този. Ваза, нещо, тя беше толкова голяма. Купата вата. И правях е така, из нас правях е така, ходех, обикалях и докато вдигам и си визуализирам, че ставам шампион някъде, няма значение къде, някъде ставам шампион. Да. И после, в последствие, имаше едни дъвки. Дъвките бяха, увиваха се в дъвките имаше картички. Картичките бяха на футболисти. Да. И вътре имаше най-известни футболисти там. Ван Бастен, Шиър, Платини по това време. Да. А Шиър, Алан Шиър ми беше фаворит на мен. Аз тогава лека по лека го откривам. И т.е. почвам да ги следя под някаква форма. Е, тогава Алан Шиър. Да, Алан Шиър. И почвам да ги следя под някаква форма. Даже как ги следях, не мога да се седа точно, защото тогава и телевизията беше много трудно. Ама нещо, някакви пиратски истории се правиха там в блока, фащаше някакви канали. И гледаше английски футбол? И нещо се гледаше, дали на запис имаше нещо такова. И аз лека по лека откривам нови светове. Да, точно така. Докато съм в Българ град. И почва вече съзнанието ми да работи на ново ниво. И нали, виждаш и някакъв идол, заедно с другите си български идоли, които имаш. Да. Обаче това все пак е вътре до човека, до ДНК-то му под някаква форма. И като имаш по-голяма амбиция, почваш вече да си представяш, ама какво ако излезнем извън България? Или какво ако може би отидеме на друго ниво? Или може би, ако игра, няма как да играя с Алан Шиър, ама съм си мислил, ако играя с Алан Шиър, двамата, нали, дигаме купата. Мали, да. Е такива истории. И оттам тръгват тези неща, които в последствие лека-полека се моделират и прерастват в една мечта. Да. Това се случва. Е, значи... Да, браво. Така че, това са, предполагам, моята история не е по-различна от историята на повече от моята генерация. Хора, които са тръгнали по същия път, но поради течение на различни обстоятелства, живота може да бъде много, много суров на моменти. Нали? Да. Битовизми, семейни драми, неправилни избори и така нататък. Или пак чисто и просто липса на амбиция, може би. Е, това е феноменалното, човек. Амбицията. Защото някои хора, амбициите им са, да кажем, Манчестър Юнайтед, но някакси се задоволяват, като влезнат в мъжете на някого. Просто изведнъж там умира. Да, но тук трябва да си внимателен, защото на моменти баланса е много деликатен и да напънеш правилния вариант, в който да процедираш. Защото, ако, примерно, влизаш в мъжете на ЦСКА, на Левски, на Локото, на който и да е отбор. Тоест ти си младо момче, ти стигаш до този връх, който си е връх за тебе. И ако не си внимателен, този връх може да те заслепи и все едно ти казва, ето стигна върха, това е. До тук съм бити. До тук си, да. Точно да. Тоест ти дори не го усещаш, но под някаква форма си казваш, мъжки отбор, успях. Достатъчно. И лека по лека се задоволяваш с този избор. Докато в един момент, ако можеш, се събуждаш или преживяваш катарзис пак, някакъв проблем, нещо се случва, в което просто решаваш, че чакай, може би има нещо повече от мъжки отбор на Ботев или на ЦСКА. Може би света е малко по-голям. Има такива знаци, аз много вярвам в такива неща в живота, които знаците те водят, само трябва да ги четеш. И затова, може би тогава, когато се случваха на мен такива проблеми с ЦСКА, защото аз като стигнах в мъжкият отбор на ЦСКА, да. Ето пак аз също си казах,
прияви ми се вазата в нас, като отидох в първи отбор. Исках, ето, сега е момента, но и ще дигам купи ЦСКА. Тоест, в един момент, дори на мен леко ми се затъпи чувството, че трябва да излезна извън България, Алан Шиърър и така нататък. Точно за това говоря. Да, и бам, и почваш да играеш в футбол, чувстваш се интегриран в отбора, медиите ти обръщат внимание. И ти си кажеш, вау, това е живота. Достатъчно ти? Достатъчно. Да. Това е живота тук, жигулата е с мене. Аз съм си взел жигулата от Благоевград. Нали? Да. Жигулата е с мене, хода си в нас. Връщам се от София, отивам в Благоевград, всички ме познават, нали, прав съм. Да. Шампион съм. И направо супер, какво повече мога да искам. Тоест, това ти замъглява под някаква форма и ти притъпява чувството, че мога да постигнеш още повече. Чувството за глад. Абсолютно. Абсолютно. Е, как го прескачаш? Когато преживяваш този катарзис, за който аз казвам, и аз така съм си го формулирал, при мен беше злополучен матч с Левски, не можах да вкарам гол, всички се товариха върху мене, още 2-3 мача, в които не играх както трябва, аз съм на 19 години. Малък. Нали? Дет се вика, те първо започвам да хода. Обаче, както и да е, други времена, и тогава преживявайки го това нещо, в един момент то отключва това, което си искал преди още, преди време си представил и си мечтал да покориш всичко и си кажеш, ама чакай, ако тук явно наистина, може би пък минахме от тук, не ме оценяват. Пак не ме оценяват. Връщаш се в другите времена, в Пирин едно време. Стационалния, с Пирин, да. И почва пак та амбиция и си кажеш, мамицата ви. Мамицата ви, да. И казваш, ето, хубаво, отивам на друго място. Ще покажа, че не са ме оценили правилно. В последствие. И те... Тук, сега не знам как ще прозвучи, но те нещата имат си собствения начин да се подреждат с някакъв момент. Когато имаш тази амбиция и при мен лично, случвайки се тези неща, аз почвайки да си ги мисля, започват другите да се нареждат. Нали, гледали съм в националния отбор, скаути, които са ми харесали, идват в последствие след това и казват, искаме да те вземеме. И ти вече лека по лека усещаш, че е правилният момент да прескочиш и да отидеш навън. Дори аз се страхувах, разбира се. Нормално, ти си много малък тогава. Но където и да отида, съм изпитвал не страх, освен ЦСКА, като излизах в чужбина, но в другите отбори, които съм отивал, винаги съм изпитвал напрежение, един вид. Така подценявал съм се, ако щеш. Което винаги е било някакъв проблем и винаги ме е дразнало в мене. Но лека по лека успях да го преодоля вече в последствие с годините. Но при ЦСКА, преживявайки този катарзис, това беше момент, в който се събудих и казах, чакай, нали, върни се, какво си мислиш едно време, Алан Шиърър, нали, почваше като филм, да ти минава презенцата, да. Да. И така стигна до моето излизане вече в чужбина и там лека по лека вече да се науча да бъда мъж и всички дете истории. Чакай! Да. Аз Берба леко шеговито ще го кажа, ма ще го кажа. Yeah. В ЦСКА, като са на времето, са не знам дали има, на времето имаше един апартамент, който даваха на всички, на някой ги даваха. Да. Ще го кажа шеговито, ти вече знаеш какво ще кажа. Имаше апартаменти, които даваха на футболистите, които идват от провинцията или от чужбина да играят в ЦСКА. И то апартамент се казваше апартамента на линията, на... Така ли беше? На релсите. На релсите, да, точно така. Шегуваха се, че който живее в този апартамент на релсите, задължително след това замина за чужбина. Да играе някъде. Получават му се нещата. Разбрах, че ти си бил в този апартамент. Апартамент. А има доказателство, преди това е бил Стилян Мартин. Апартамента на релсите беше в Исток. Той сигурно още си го има. Сигурно още го има. Там, който е ходил в Исток, сигурно ще обърне внимание, че има ни релси минават през Исток. И този апартамент беше зад релсите. И така го кръстихме апартамента зад релсите. А той беше квартира. Та от оборотните квартири на ЦСКА, да? Квартира, която имаше хол, една спалня от една страна, спалня от друга страна. Даже кухня не си спомням дали имаше. Но беше апартамент, в който първо беше Марто, Стилян, Чумаков, още някой имаше и аз отидох последен. Обаче отивах последен, имам предвид, че Марто беше заминал, но Стилян беше още там. Чумако беше там. Не, и Марто дори се появяваше от време на време. Тоест, в един момент всички бяхме там и аз бях най-малкия. Стигаме и ти, Марто, Чумаков и Стели заедно. Да, и аз бях там. И на моменти, нали, всички живеехме в този апартамент. Обаче, нали, представете си за 4 човека или 5 на момент имаше 2 спални. Да. Къде фанеш там спиш? На дивана, по спалните, събуждаш се, прегърнали сте се и нали, така.
Да. Така е, така се спеше. И това заздравява приятелските отношения, абсолютно. И ако си късметлия, ги запазваш до ден днешен, деца вика. Защото не винаги... Чудно, да. Точно така. Но късметлия, да. Така че историите ни започнаха още от тогава и въпреки че аз бях още млад редник, ме приеха в отбора. Приехаме в отбора и квартирата деляхме и наистина се шегувахме, че въпреки че тя шегата беше истина, де. Всички, така които стана, бяхме бе, там, така стана. Всички след това заминахме на някъде и всеки успя по неговия си начин, но много, много чудни истории имаме в тази квартира сега. Знаеш ли, какво си сещам да те питам? Тогава имало ли предложение за лоши избори? Както каза, като на 13 години. Аре, ходим на дискотека, аре, пушим по една цигара. Абсолютно. Вие като сте били тия, че... Значи, че... само да ти кажа... Целия съм слух. Сега Марто Стилян, там Чумака... Ама, какво ще кажа за кога? Аре, какво ти бъде? Те са минали 200 години от тога. Да, ние без това си говорили. Те ще излизаха по дискотеки. Майо не так. Виж какво? Те си излизаха по дискотеки, мани. Аз така ли, че искам да ги викна? Дай сега материал да ги питам дали е върна. Излизаха си по дискотеки, искаха ме подхлъзнат и мене, обаче моето мислене от Благоевград си го бях сделал с мене. Да, викаш, нали? Ходете, да. Ходете си, аз дали заради факта, че нали, тази притеснителност моята или защото си гонех някаква цел, да. Не ходех толкова. Въпреки че и Марто, и той не ходеше толкова сега, като се сета. Защото Марто беше войник, той беше много голям професионалист. И Марто е ходил във Враца в Буркания, едва ли му са ходи... Вече ти ще кажеш, Враца мога да е компенсирал във Враца, да. Но не ходехме, един път си позволих да отида. И тогава, по незнайно каква работа, баща ми беше дошъл в квартирата. В квартирата и спеше там, на дивана некъде, къде го бяхме сложили. Защото има много място. И бяхме излезнали всичките заедно, обаче аз си тръгнах по-рано от дискотеката, сигурно към 2 часа. Да. И се прибирам. А ние след 2 дни имаме матч. И се прибирам. И отварям вратата и бащата среди срещу мене. Погледа. Това е бил погледа за одобрение. Ти не си да, аз не мога да пресъздам погледа. И си викам и сега си имам. Леле, лайко. Направо влизам и коса. Ще ставаш футболист или танцор или какво ще ставаш? Много добър въпрос. Ама да, това е добър въпрос. Танцор или футболист? И размяната на изречения беше сигурно в рамките на 4-5 секунди. Нали, нещо от сорта, аз май нищо не казах, а може съм си казал на къв... Нали, защото тогава, като играх ЦСКА, вече в един момент имаш период, в който си кажеш, абе, аз знам всичко, бе. Ти си голем философ на 19 години. Да, на 19 може... знаеш всичко, кой ще ми кажеш ти, бе. Никой не мога ти кажа нищо. И сигурно е минало през къв, точно в този момент, че, абе, стига, бе, бе. В едно време ми казваш, не ми казваш вече. Да. Обаче, после път си отидох да си легна. И нали, след дискотека главата ти гърми и още имаш музика в ушите. И си викам, малко, значи сигурно прав. Сигурно е прав. И мислиш. Също си мислиш, абе, са, разочаровах ли го? Ей, това е другото, точно така. Да. Разочаровах ли го? И е такива някакви въпроси и заспиваш в един момент. Да. Но най-добрата реакция, и това го помна до днешен, матча след 2 дни, бам, 2 гола. Айде, веднага върна. Да. Айде, так. И си викам, и нали, е такива моменти, в които може би отгоре слизаш долу, осъзнаваш се, ако можеш, събуждаш се и да. Пак се дигаш горе. Ема с правилна настройка, защото... Точно така. Да. И ето, може би в правилния момент баща ми е бил там. Да. Правилния момент просто е бил там, за да ме погледне и да ми каже две думи и аз да се замисля. И си кажа мамицата, значи сигурно прави. И да продължа да се движа по другата траектория. Какво ли си е казал човека? Дойдех един път да спа тук, тия само и заминаха на дискотека. Тия сигурно ходят постоянно. Абсолютно, ама виж, нормално е да го е минало през главата, че ние сме момчета. Хормоните да тресат, искаш да ходиш, да сваляш гаджета, да купонясваш под някаква форма. Обаче, нали, винаги да целта да ти е пред погледа. Нали, нормално, всеки излиза и иска да купонясва, като си млад момче, нормално. Обаче,
Да не изпускаш целта от поглед. Да не изпускаш целта от поглед. И това винаги ме е водило през живота. Впоследствие си имал и други такива епизоди, разбира се. И в Германия, и след това впоследствие, като растеш, моменти на главозамайване, излизаш, правиш каквото правиш и така нататък. Обаче при мен целта винаги е била е там. Ма тя е била и високо. Знаеш ли, аз знам една история, че когато са дошли първите предложения от чужбина, едно от предложенията е било за Лече. Да, да. Да отидеш да играеш в Лече. В Лече отидохме, аз не исках да ходя. Ма стигнахте ли до стадиона, там до преговори, до такова? Стадиона, хотела, преговори, аз не исках да ходя, защото интуицията ми казваше, че това не е за мене. Това си е за Божинов. Ма не, за който и ден, но... Лавалете, но не беше, не беше за мене, бе, просто седа и знам, че не е за мене. И не искам да отида, не искам да отида, само че не зависиш от мене, имаше други фактори. И накрая против волята трябва да отида, нали, да се подписа договор. Отидохме, там пък в хотела, тръгвам да се къпа. Това е вана, има вана в хотела с душ, да. А на ваната, тая капачката, дето се е такова. Да, на ваната. Да, и тя като се обърне, нали, има едно такова остро. Не, човече. И аз се слагам тук. Само не ти и сапуна. И почвам да се мия, нещо, дъга. И стъпвам с крак върху това чудо. И това ми влиза до тук. Забива ли се? Отдолу, да. От тук, леле, и оттам болници. И докато се трае това цялото нещо, си казвам на къла, ама ето това е, това е знака, че нищо не трябва да става, че не трябва да се случва това нещо. Нали? Почвам да си го въртя в главата и още повече се настроявам, че не искам да ходя там. Да. Не искам, не е моето място, само че съм там. И си казвам, сигурно ще стане. Какво правим, ще правя каквото зависи от мен. Тоест аз постоянно си вода някакъв диалог със себе си. Да, и четеш знаци. И се опитвам да ги чета. Да. И в крайна сметка, като стигнахме там в един ресторант, имаше някакви преговори, аз седа тук. Ма те на тия преговори по принцип вадат договора. Не, там нещо друго говорех. Аз седа тук, те бяха на една друга маса и аз седа така и съм, молят се. Превързана петата. Не, да, и седи, молят се да не стане. Нали сега не казвам на кой се моля, просто казвам, молят се, не искам да се случва. Седа, гледам какво се случва. Набичаш. Опитвам се да чета някакви, да видя нещо такова. И е така напръгнат и само гледам, в един момент станаха, нещо започна така висок тон. Ага. И аз започнах още по-силно. Молят се. Да се скарат. Значи представи си 19 годишно момче, седи там, не иска да е в тази държава, на този отбор, защото усеща, не е така и молят се, не иска. Да. И в един момент дойде човек и каза, нищо не става, тръгваме си. Тебе ти падна камък. Значи хората дигат банкети, когато отиват с нов отбор и се женат и така нататък. Аз дигнах банкет, защото не отидох в този отбор. Направо върнах се в България. И тогава сигурно баща ми, ако беше с мен, тогава ще има други погледи. Танцор ли ще ставаш? Това, да. Тогава така отпразнувах, че просто съзнах, че разбрах, че не е моето. И под някаква форма да. Не стана така. И това беше правилен избор, защото 3 дни след това дойде Леверкузен. Така му щях да те питам, като се прибираш в България, си ли викаш, добре, ми, ако това беше възможността ми да отида в чужбина? Не си го казах. Просто усещах, че нещо друго ще е. Не е това, не беше моето. И 3-4 дни след това идват Леверкузен, нали, менеджера ми казва, Леверкузен са дошли. Как са дошли? Ми тук са. Да. Да. Дошли са. Новия. Новия. И какво така? Леверкузен чука тук вратата. Кои са Леверкузен, бе? А ти кои са Леверкузен? Аз как знаеш, Байер Мюнхен, да. Леверкузен, нали, така, дошли са, ще подписваме договор. Маска, кои са Леверкузен? Не знам кои са. Почвам да гледам, почват да ми казват и колкото почват да ми обясняват. Да. И аз толкова повече започвам да се замислям и усещам как съм спокоен и как добре приемам новината. Mm-hmm. И как си казвам, добре, окей. Нали? И в един момент се усещам, че може би това е правилната стъпка. Нали, пак да, плод на интуиция някакъв. И казвам, да, добре, защото вече става ясно, че няма да оставам България. И си казвам, да, сигурно това е правилна стъпка. Да, отиваме, срещнахме се с хората в хотела. Всичко стана за 5-10 минути го финализирахме. Ама виж като трябва да се случи. Не, виж, а някои неща, които ги разказвам, сигурно звучат малко свръхестествено, може би, но така бяха. Така бяха, да. И затова в последствие всеки път, като имаше нещо да се случва, и до интуицията, и визуализацията се опитвах да го прави преди матч и така нататък. Защото минах през някакви такива случки, в които впоследствие съм се връщал назад и си викам, мамка му, е верно, така се случи, бе. Нали, наистина така се случиха нещата. И то за добро. И за правилните избори, това, което винаги говоря.
И дойдоха хората, направихме нещата, подписахме договор и аз след самия договор се чувствах спокоен. Да. Спокоен, че един вид, да, Димитре, това е правилното решение, но също така леко нервен, защото тиех в нова държава, Германия. С прекрасен, лесен език за говорене. Който предполагам, че в Благоевград сте учили стриктно. Ако някой говори немски в залата, може да свидетелства колко е труден. С времена, глаголи и така нататък. Тоест аз все още, имам трудности като го говоря. Абе, не сме тука на контест, колко езика знае. Ми Мартин Петров па знае повече. Марто, не, колко знае 6 език? Казвам го, защото отивайки в държава, в която ти си на 19, да. И езика е ужасяващо труден, ти ако не направиш опит да го научиш, или ако не знаеш малко поне английски, ще ти бъде още много по-трудно. Тоест аз бях с моя куфар, защото като тръгвам да пътувам някъде, аз много мраза да куфари да мъкна с мене по летища. Ужас! Ужас! И тогава, още тогава, поправям багажа или майка ми, баща ми, с кой ще ходиш, бе? Колко багаж, нали? Куфар? Да. И аз, такова, куфърче. Едно чанте. Едно чанте, да, с куфърче. Още си имам тази снимка от летището, едно куфърче. С това съм само. Ами дрехи и така нататък. Ще си купа там. Обувки, ще си купа там. Разбираш? Те продават в Германия. Да, има дрехи, предполагам, има дрехи, нали? Тоест, сложил съм три. Аз отивам, подписвам договор и отивам да живея там. И съм тръгнал след такова куфърче. И си казвам, там ще си купам дрехи. И тоест, така го мислех аз. Да, няма. Изобщо съм си мислил, сега тук ще нося куфар с мен. Там ще си купа каквото трябва. Добре, бе, ма ти каза, че тук е било трудно в ЦСКА, ама ми сподели. Рече, ако знаеш, па там какво беше в съблекалните, нали, в тия отбори. Аз си викам, бе, ние тук сме балканци, тук е по-корава средата, нали, съблекалните. Обаче не ми прозвуча така. Стори ми се, че ми каза друго, че май е по-кораво било там. За по-кораво по различни други обстоятелства. Примерно в Германия, като отиваш Леверкузен, не знаеш немския. Влизаш, идваш от Балканите. Мали, как се оправиш? Нали, гледате малко с недоверие един вид. Защото това винаги ме е дразнало през моите кариера, защото като идваш от Балканите, България малко страна и малко те гледа с недоверие. Да. И това още повече ме амбицирало. Ето пак гориво. Да им показвам, да. Което винаги ми струва много тъпо, защото ние имаме толкова много примери за успели хора и спортисти и така нататък и толкова хубави неща. В един момент откъде си? България. Да, що те подценяват в крайна сметка. Особено в Германия. Бълъков, Лечков, бла-бла-бла. Да, и отиваш, сигурно, защото още си недоказан, влизаш там, не знаеш език, нови хора. Хубавото беше, че имаше други балканци. Хървати, да. Сърби, да. И аз винаги, растяйки Благоевград, Мари Костиново, Петрич, там едно друго село, Клисура. Тоест македонски, сръбски, хърватски, за мен един и същ. Аз го говоря, няма проблеми с това. Звучи сходен, да, така е. И винаги съм имал много добро разбирателство с тези хора от тези нации. И като ги имаше в отборите, някакси по-лесно ми беше на мен да се интегрирам с цялото нещо. Да. Това винаги, тоест намираш в нова среда, намираш това нещо, което може да те отпусне по някакъв начин, да те накара да ти е комфортно и по-лесно да се слееш в средата. Някакви хора от сходен натюрел, да кажем. Да, точно така бяха. Да. И те бяха готини пичове. И така лека полека ме отпуснаха в цялата обстановка. И като искаш да се сливаш, учиш език, стараеш се, редник си. Редник, да. Правиш каквото се изисква от тебе и на терена на тренировките се трудиш. В Германия труда е извисен на високо ниво. Щупваха на оттичане. Щупваха на оттичане. Аз последен. Аз съм кичал. Да, ужас. Значи правим обиколки, там се въртат едни километрични обиколки с едно темпо. И аз последен. И не мога. И викам, чакайте, wait. На отбора. Да, те пред мене, аз последен. Не, така е. Там е голямо търчане. И сега тук, ако се самосъжаляваш, нищо няма ти помогне. Какво правиш? Само се, обаче аз се амбицирах и пак си виках. Майци, той. Само ми дайте топка, ще ви покажа. Как се прави с топката, да? Да, защото имахме там едни момчета, които ми му чувстват, че като с път тичат. Нали, те само тичат. Път, да. Ужас. И аз последен. Атлети, да. Всеки е различен. Примерно аз цял живот, едната ми ноздра на тази страна е запушена. Аз не мога да дишам през носа. Това не го знаех. Да. Това ме шокира да играеш на такова ниво футбол, на такова темпо и да имаш, аре да кажем, намалена възможност за дишане. Абсолютно. И това никога не се престраши да си направя такава операция, ще ми помогне предполагам. Интересно, че не съм те чул да мрънкаш за това. Не, нали да кажеш, ама знаете ли, че аз, примерно? Не. Това даже не съм го мислил. Просто се адаптираш. Адаптираш се и си кажеш това, което ти казах. Последен там в редицата на тичане.
Ще ми дадете топка, аз ще ви покана вас. Бам на терена, вече тогава бях свой води. Тогава вече... Като дойде топката, от последен, да, от последен ставаш пръв. И ти става готино и показваш какво можеш да правиш. Не винаги да. Играе роля пред треньора, защото, примерно, в този случай треньора беше Берти Фокс. Берти Фокс. И сега световен шампион европейски, мисля, че беше такъв, който винаги гледаше по-старите момчета и не ни обръща внимание на нас, ама пак си викам, ще видиш бе. И аз съм го разказал в книгата там, че впоследствие той беше дошъл в Манчестър Юнайтед толкова години след това. И аз изхожи и кошче от моята така детска амбиция тогава и злоба малко и си викам, видя ли са къде съм момицата? А, видя ли? Ще седим, аз статичам. Знаеш ли? Обаче не е правилно това. Ама той е първи треньор там, когато ти си отишъл. Е треньор, но после не е той. Не, той беше Лео Кузин, не ме пускаш и мен това ме много ме нараняваше. Да, и мен ме нараняваше и затова като иде в Манчестър толкова години по-късно да гледа тренировки там. И аз като го видях, не и това си, видя и са къде съм, мамка. Обаче не е правилно това мислене, аз в последствие ми стана много тъпо и такова, защото трябва да покажеш, че си по-голям човек, че си забравил, че в момента, в който не ти е гласувал доверие, има от други хора, които са били по-напред в системата, да. Но пък от друга гледна точка, ако нямаш този глад за успех, сигурно няма да стигнеш толкова далече. Да. Но в тази ситуация специално, в която аз реагирах, не беше правилна по този начин. Трябваше по друг начин да го направя. Знаеш ли, един от, може би, най-любимите ми завинаги халфове е Штефан Ефенберг. Ти си имал възможност да играх го бъдеш близо, да играеш с него, да бъдеш на финал на Шампионска лига с Леверкузен, Штефан Ефенберг да играе в този отбор. Остави, че отсреща беха Зидан, Карлуш, бла-бла-бла. Чакай. Ефенберг не играеше в нашия отбор. Играеше в Байерн Мюнхен. Ама с коя сме играли финал с него? Е, после като беше ти на финала с него, той не беше ли вече в Леверкузен? Не. Не е бил това. Остави майната. Би това е бил, бе. Но, то си е негова работа, бе. Но той беше много добър футболист. А чакай, Ефенберг беше в Леверкузен. Не е бил с мене. Не е бил, той беше Байерн Мюнхен. Ми той губи, бе, той губи. Той губи, по принцип. Това си е негов личен проблем. Но аз имах възможност да играя с много добри футболисти, още в Леверкузен. Че е бил. С Лусио, който стана световен шампион, нали, с Улф Кирстен, който беше господ там в Леверкузен. Направо така гледаха всички, нали, един, който вкарваше гол от всякакви ситуации, а аз се водех нещо като негов наследник. Той ходех след ето, него. Штефан Ефенберг. Ефенберг, да. А, интересно, с екип на Байерн Мюнхен. Байерн Мюнхен, да. Нищо да е, грешки стават. Другия път ще се подготвиме по-добре. Ма дори не знам защо е с този екип. Това сигурно е... Виж какво? Това сигурно е някой благотворителен матч и те са му дали този екип. Виж сега, той беше много добър футболист, но нямах късмета да играя с него. Играх срещу него, когато беше в Волсбург тогава и Марто беше там, така че май той игра с него. Значи аз това бил въпрос за Марто, е. Да. Враца, Марто и така нататък. Чакай да го задраскам. Да. Но има възможност още в Леверкузен, докосна до Балак беше там също. Балак, Михаил Балак. Зе Роберто, все футболисти, които отидоха в Байерн Мюнхен после. И аз още като такъв младеж имах възможност да се докосна до тях. Тони Шумахер ми беше треньор, Пиер Литбарски, сега за някои от вас, ако не говорят нищо, те имена, тия бяха световни футболисти, световни шампиони и легенди в немския футбол. И още тогава имах допир до такива футболисти на 19-20 години. Да. Обаче мисленето ми на моменти се проявяваше това мислене на всезнаене, когато си на 19-20 години. Нали? И отиваш там, влизаш вътре и тук в последствие колко е важно, когато отиваш в нова среда, да се опиташ да се впишеш в тази среда, както аз се опитах в Леверкузен, но отначало се опитах да променя средата и да си направя както ми беше тук в България. Ти да си го обърнеш. Да, да. Аз закая, вате, тук стая, аз играх в България, вкарвах голове, вие ще се нагодите към мене. Леле, е това е от възрастта, човек. Да. Това е от възрастта. И има такива случаи, които са ми говорят още от тогава, когато, нали, като виждам, че не става, и аз, хубаво, бе, ми ще стане. Ще го направя. Ще ви обърна. Да, ще го обърна. Аз идвам от България, аз карал голова за ЦСКА, знаете ли кой съм? И така нататък. Да. Обаче, пак лека по лека, с различни навици, с тренировки, с говорене с добри хора около тебе, с добри примери, лека по лека, с един момент разбираш и кажеш, ама, бе, може да не съм прав, бе. Нали, да, може да не съм прав. Как се чувстваш там, бе, човек? Ами сам, чувстваш сам, тъй като аз живеех сам, баща ми идваше от време на време, обаче в повечето периоди бях сам.
И аз нямам проблем с това. Да. Тъй като тренировка вкъщи, тогава нямаше стриминг девайси, Netflix и тем подобни, имаше DVD-та. А, така. И ходиш, не имаш си едно DVD за един ден, бушкаш го, гледа, даже не DVD, касетки мъжи имаше тогава, 2000-та година. Видеотеките бяха с касетки. Филмотеки, абонамент, отиваш, взимаш, ходех, взимах касетки, само че нямаше на английски. Всичко беше на немски. И аз пускам немски, нещо ми говори, и аз седа, гледам, такова убивам време, защото няма какво да правя. Да, седа си, в нас няма какво да правя. Тоест тренировка вкъщи, тренировка вкъщи, матч, тренировка вкъщи, матч. Близко ли живееш до стадиона поне? Бях близко, да, това ми беше хубаво, защото бях близко. И това ми даваше така една близост до целта, която исках, т.е. да се усъвършенствам, бе, да раста, да напредвам в кариерата. Да. И в момента, в който разбираш, че не може да стане по твой начин, почва да се приобщаваш към отбора, ако още не са те изхвърлили. Само че за мой късмет вече не ме бяха изхвърлили още. Да. Тоест аз осъзнах малко по-навреме, че трябва да се приобща към тях и почнах лека по лека да се приобщавам с езика, с навици, с хранене. Аз в София, то нямаше кой да ти каже. Значи аз бях... Начинът на хранене. Да, начинът на хранене. Аз бях рекламно лице на бързите храни. Даже в един момент, като гледам назад, да, абсолютно замразена пица, хамбургери и такива истории. Ужас. Мале, и даже като се връщам назад, съм имал буски, тук някакъв бях пухкав. Като си гледам снимки назад. Да. И вече впоследствие, разбирайки как трябва да се храниш в Германия, започваш да го правиш. И виждайки резултата, почваш още повече да го правиш. Точно така, мотивираш, да. Мотивиращо, не се отчаиваш, ако не видиш бърз резултат. Започваш, защото виждаш хората, че около те правят същото. Тоест средата е такава. И ти почваш да се интегрираш в тази среда. Да. Добре, да ми, после като се прибираше в България и твоите приятели рупаха сандвичи. Абсолютно. Ти какво правиш? Значи аз съм много дисциплиниран. Аз ще кажа, такава е средата, тък му щях да кажа някой да ми вземе формичи. Не, тогава още не бе стигнал до формите, но имаше момент, в който моите приятели, оставяйки в България, те продължават със същите навици. Точно така, да. Но аз вече съм изградил нови навици. Преподаваш ли? И аз почвам вече тук тънкия момент да се опитвам да променям средата на моите приятели. А, така. Виждайки, че помага на мене, а и те са футболисти. Да. Помагайки ми на мене, аз знам, че ще помогна на тях. Стига да искат да се научат. Да. Защото ти не мога да научиш този, който не иска да се научи. Има някакви изключения, но много по-трудно ще стане. И като виждаш, че те искат да се научат, да, започваш да го правиш по различен начин. Нищо, че аз бях най-младия в групата. А. Сега, крайна сметка, тук пак идва момента, в който, показвайки на терена какво можеш, възрастта няма значение. Тоест, приемате като лидер на групата. Примера, да, примера. Да. Да, точно така. И почвам лека по лека да ги манипулирам с малки примери, с начина по който аз правя еди къде си, еди що си. И вече те като видят, че аз съм излезнал в Германия, в чужбина, т.е. уважението автоматично го има и те си казват, ама той сигурно знае нещо повече, което ние не знаем. Да. И то автоматично и се става слушват. Така. Да, и започва да се случва и аз променям средата на хората около мене и лека по лека, не е лесно, да, защото има караници, ти ли в Германия знаеш всичко, бе. Кога па стана? Да, кога па стана толкова да и знаеш всичко, нали? Да. Окей, дърпаш леко назад, после правиш две напред, но мога да му покажеш, че да, така е, но ето аз на какво съм се научил. И лека по лека хората около мене, средата около мене я промених в последствие. Като кажеш за средата около тебе, там, че си гледал филми повече и това си правил в Леверкузен, нали, докато си, освен че си играл футбол, нали, в свободното ти време, верно ли си стрелял с някаква пушка през прозореца в Германия, в Леверкузен? Значи, как ще извадиш пушка през прозореца? Казах ти, че в повечето моменти нямаше какво правя. Тренировка вкъщи, тренировка. Добре, да. И аз нямам какво правя. Е, слушай. Некой ми вземе пушка. И един ден се обикавам с колата. А ти имаш вече кола там? Вече ми бяха дали кола. Мерцедес С класа. Yeah! С класата бъде, да. Моите... Ако пляскате за Мерцедес С класата. Не, моите приятели, защото сега мъже сме. Да, така е. И мъжете на моменти си ги мерят с колите. Което е абсурдно. Нали, аз после ще кажа нещо по тази тема, но тогава, нали, моите приятели, Мерцедес С-класа, Мерцедес С-класа, така да им кажеш. Това кажи. И аз нямам никаква представа какво е Мерцедес С-класа, отивам, казвам, искам Мерцедес С-класа. На Леверкузен? Да. Малко ме изгледаха така, нали? Извинявай. Но дадоха ми някакъв. И аз сега гледам я и сигурно си викам, и това е Мерцедес С-класа, няма какво да, аз не ги разбирам тия коли. И очигулката. Очигулка на Мерцедес. И вечерно време, къде няшко опра на колата и... Так.
И с улиците на Леверкузен. Ту пак свири, батко. Ту пак, такава музика. Но маршрута, който имах, си го научавах. Преди това пеша ходех, гледах, защото нямаше... нямаше навигация и ако се изгуба... Не мога се върна. Не мога се върна. И беше много смешно. И аз не... И разбира, нали? И сега служи, и ние сме мъже. И аз как ще кажа на някой, че съм се загубил, бе? Това да, ще бъде бъде срамното нещо. Факт така. Затова ходех първо плахо така с колата до някъде, връщам се. После още, след това още малко по-далече, връщам се. Нали? Успяваш. Да, да. И умствено си знам къде е маршрута и така си направих един маршрут и си обикарах с колата, слушах си. И един ден, когато си обикарам, виждам магазин, тогава се продаваха газови пистолети и пушки. Да. Влизаш в магазина. Страшна идея. И мога си, да, мога си купиш газови пистолети и пушка. Да. И аз идвам, от България, балканците сме. Балканците сме такива огън хора. Какво ми трябва? Имам Мерцедес С клас. А, пушка. Да, да знаеш, че яко са ти писнали тия немски филми. Влизам в магазина, гледам. Нали, аз влизам в магазина, си купа нещо, обаче не влизам с идеята да си купа пушка и пистолет. Влизам, гледам, виждам пушка и пистолет. И си казвам, даже едно, ако си казвам, викам, това пушка и това пистолет, нали, ако може. Е, добре, бе, ти играеш в Леверкузен, те те знаят, как ти дават пушка и пистолет. Какво е, на то не играе последната седмица. Чакай, аз те не ме познат, в магазина не ме познат, не знаят кой си. Аз в главата не ми мина, на мене през главата не ми мина, футболист, Леверкузен, така надава. Пушка, пистолет. Взимам си ги. Това ми трябва. Излизам от магазина, пушката е в такова и си я носа така. Пистолет съм си взел. Кажи, човек. И хова така. Трогам си ги в колата. Това са. И съм най-гордият човек на света. Да. Тея примери са смешни, няма, нали? Не. Проблема е, че тогава той е гледал Кръстника на немски. И е видял само пушката и пистолет. Тези има примери... Мерцедес. Не. Тези примери са смешни сега. Не го правете вкъщи това. Не го правете. Това беше едно време. Влизаш в магазина, купуваш си нещо такова, купих си колата и сега сложил съм ги вкъщи. Сложил съм ги и ги гледам. Ето готово. Сега гледали сме всички филми и аз в момента се чувствам като гангстер. Да, естествено. Пушка, пистолет, отвънка, Мерцедес. Всичко имам. Успял съм живота. Седа, гледам ги. Да. И сега си викам, пушката ще смене, ако тръгна с колата да носа. Нещо много трудна задачата. Дай ще вземе късто оръжие, пистолета с мен. И кога ще го ползваш? Вода си диалог. Да, ще го ползваш. Вечерно време няма хора. Тогава ще... Качвам се на колата, маршрута си го знам и си да. Карам. Пистолета е до мене. И търся място, където... Ни... Бат Пешо! Да, търсам тук място. Си имаме такъв дух. Свикваш и Пешо и той се включва. И ти какво тръгваш? Карам и търся място, къде да няма хора, за да мога да гръмна с пистолета. И гледам. Газов пистолет. Да. Газов пистолет. Да, и търся място, за да мога да изкарам мъжкарското в мене, да се почувствам мъж. Да. Абсолютно, да. Като едно време, де сте гледали клипове по сватби и тем подобни, аз бях е така в колата. Намирам място, спирам, слизам. Некой паркинг сигурно. Паркинг беше, да, точно така. Некой паркинг. Обаче, почвам да се оглеждам, нали? Гледам хора. Опитвам се да видя в тъмното, някой дали няма да дойде. Няма никой. Слизам. Мале. Плахо. Въпреки всичко, плахо. Да. В крайна сметка. Е, как плахо? Ти си човек с пистолет. Пистолет, но плахо и... Плахо, защото няма други хора. Ако имаше други хора... Аз знам всичко. Плахо пред себе си, няма проблем. И слизам, взимам го и пак гледам. Оглеждам се. И така, па. Оглеждам се. Чувствам се по-добре. Така... Слушай, чувствам се по-добре, чакай да стара да. Стреляш? Чувствам се по-добре, стрелям. Бум. И държа пистолета, така и хвала. И също време гледам дали да не дойде някой. Нали, ходиш, далеко. Ходиш, гледаш така дали идва някой. Не идва никой, обаче в същия момент...
Нещо ти не мисля. Казва в пистолет, мириша, изпуска да, миризма. Да. Викам, а, тук нещо пистолета ли е... Аз нямам представа какво значи казва в пистолет. И си викам, пистолета ли е щупен, не знам какво си. И си викам, сигурно да, ще пробвам пак. И... пак се оглеждам, пак се таковам. Да. Няма, не идва никой. Този път съм фанал така. И заставам. И си... Филми. Да, филми, как, филм. Как на филмите немски, могат това. Да са лош пример? Да. Филми... Дом. И в същото време, докато правя така, се вживявам, че нали, съм някакъв гангстър. Не си бях взел качулка, нали? Ама... Стрелям и начесах си крастата, почувствах се повече мъж. Разходих се още малко, да. И викам, айде, вероятно, нали, тренировка. Трябва да се прибираме. Качвам се в C-класата. Качвам се. Да, качвам се в C-класата. Пистолета прибираш си. И тръгвам. И сега обаче пак сме гледали филми. И караш. Седалката е така, се едно имаш гаджет от тебе. Гушнал си седалката. Да, гушнал си седалката и караш така. Само че в същия момент аз съм гушнал и пистолета. И се удържувам. Значи вместо цигара ти си еволюирал с пистолет. Yes. Обаче осъзнавам, че легнал полицай. Още тогава имаше легнал полицай или бабун, не знам кой имаше в Германия. Карам, бам през бабуната, пръста ми е на спусъка. Кажи, бе! И се чува бум в колата. Значи... Ако някой е карал кола в C-класа и е стрелял с пистолет газов в колата, знае за какво става въпрос. Хора. Ужас, човек. Хора. Направо и бам! И аз продължавам да карам. Обаче 4-5 секунди по-късно... Да, то смърди, точно. Почвам да ми смърди, там даже не знам на какво, някакъв газ, нещо такова. В един момент очите. Учите. Люти! Не мога да видя нищо! Почваме така да карам и търся къде да спра, аз съм на магистралата и търся там някъде къде да спра. Ужас, почвам, хвърлих пистолета, такова, излизам от пред колата и почвам да се търкам. Вода няма... Нищо не виждах. Даже не знам как се прибрах в последствие. Очите ми червени, гледам се вкъщи, направо се вика, мале, ужас. Това беше историята с пистолета. Представяш си, ако беше с пушката, какво ще стане. И как човек не се учи от грешките си. И 2-3 дни по-късно същата история. Седа... Няма такова нещо, урод. Седа и... И пак, защото тренировка вкъщи, вече съм изгледал всички DVD-та в видеотеката, няма какво да гледам повече. И гледам и... пушката. Не съм я пробвал. Тя не съм я пробвал. Обаче, нали, държиме страх вече за колата с пистолета и за това решавам да направя следното. Взимам едно шише, такова по-голямо, пълна го с вода, защото ако го сложа така, сигурно ще падне. И решавам да го сложа на улицата. Имах тераса. От терасата видях къде ми е най-удобно да го сложа. Излизам. Слезнах. Леле, майко мило. Гледам къде е най-удобно да го сложа. По диагонал нещо беше. Напълни го с вода. Отивам. Оставям го. Вечерно време, нали? Излизам, пак се оглеждам. Почвам. Слагам го. Тъгедък обратно връщам се в нас. Пушката тя така се... Така ли беше или имаше отдолу се слагаше с такива едни сачми ловни ли, не знам какви бяха. Чашки има, имаха. С скоп. Да. Като снайперист. И аз вече съм в друг филм. Аз съм снайперист. Вече си Рамбо. Аз съм снайперист. Пред нас е така съм фанал пушката и така си хода с нея. И се подготвям. Излизам на тераста. Другия момент е, че съм го сложил шишето под лампа. На улицата, която свети. За да, мога да го виждам. Да, да го виждам. Аз съм помислил всичко. И съм го сложил. И отивам с пушката. И вече, аз даже съм гледал как стрелят снайперистите. А, така, нали? Да. И така. Даже съм го сложил, имаше парапет на тераста и съм го сложил. Тоест, минавам през всички позиции, за да зазвам кой ме е най-добре. С колпа, намествам си с колпа, няма никаква представа. Ако правя, но гледам там нещо върта, да? И пак, преди съм откровен, само се оглеждам. Вкъщи ли това? На терасата. Шишето е на улицата.
коли там минават, обаче в този момент нямаше никой дебна, като няма никой хора, ако минават, изчаквам. Само пум! Стреляш! Стрелям. В един момент, т.е. пум! Стрелям. Слагам пушката тук, да не се вижда, стрелям нищо. Да не види никой! Да, е така. Няма реакция от никой от съседите. Вада пушката, гледам през копа дали съм оцелил шишето. Нали, това гледам дали съм оцелил шишето. Не съм го оцелил, мамица. Втори опит. Завъртам пак тук, защото така съм видял, че се прави. Да. Не знам какво се случва. Втори опит. Пум! Пак прибирам пушката и пак гледам. Няма никаква реакция. Викам, гледам. Този път май го бях оцелил, защото аз бях напълнил вода. И нарочно едо тук някъде и коцера тук водата да почне да тече. Да, почне право. Тоест цял план съм си направил за оглавата, да виж. Да. И така няколко пъти, сигурно 4-5 пъти изстрела, начесах си красота, отивах, взех шишето, си викам сега колко съм добър, съм станал, отивам, взем шишето. Нищо. Нищо. Не, и се разочаровах от себе си и викам, и друг път ще пробвам пак. Нали? Никакви последици нямаше от това цялото нещо, докато брат ми не ми дойде на гости. А, така, айде, ужас, ужас. И той така един път като мен се разхожда из къщата и, пушка. Пушка. Абе, майко, се съм видел в чудостта. Пушка. И брат ми пушка, аз не му казвам, че имам пистолет. Пушка, имам пушка, да. Ама стреляш ли по нея? Стрелям, ама трябва да си много опитен за нея. Ти не се стреля. Трябва да знаеш какво въртиш отгоре. Трябва да знаеш, чуга си. И почвам да му обяснявам. Да. Има си тук крачки, които трябва да се направим. Сега ще сложа един кашон. Не знам откъде намерих кашон. Слагам ти го от единия край на хола. Имаше коридор, ние отиваме в другия край и ако оцелиш кашона в къщата, значи ставаш, нали? Да. Ще ти позволя. Ляга брат ми и застава като снайперист, т.е. лягаш на пода, да, на почките, да, и застава и вика, така ли правя? Правилно? Викам, не, спокойно, сега ще ти покажа, т.е. сега знам всичко. Намести се такова, бам! Леко до стъклото. Мале, викам си, майко. Той се удря стъклото на къщата. Да. С ма. Да. Пропуска това. Викам, даваш един път. Втория път го оцели. Вика, много хубаво, брат ми, това е интересно. Викам, интересно е, но аз трябва да тръгвам за тренировка. Но и някой път ще ти сложа шишето на улицата, да видиш аз как го целя. Аз отивам на тренировка. Връщам се. Влизам. Сега, не знам как точно е станало цялата синхронизация. Влизам и го гледам брат ми с пушката. Идва от терасата и така върви към мене и така леко изплаче, викам, какво е? Ами, сега не те чаках. Шише, сложих и аз шише, излезнах с пушката да стрелям, бам, обаче минаха хора и ме видяха. Кажи, бе! И аз как те видяха? Ми видяха, ме и аз се прибрах. И не знам какво. Ама как те видяха, бе, човек? Нали ти казах, изчакай ме, аз вечерно време стрелям, да няма хора, имам си план на действие. Имам си вечерно време за стреляне. Имам си план на действие и така нататък. И говориме и нещо суматоха. Аз почвам да мисля някакви варианти, не знам какво, не знам, що не знам. И половин, сигурно един час нещо се притесняваме и се звъни на вратата. Да. Звъни се на вратата и аз отварям, бам, полиция. А полицаите в Германия... Майко мило, и ти с пушка? Стриктни ужас. Сега аз не говоря все още добър немски. Да. Тоест английски... I don't speak German, sorry, нали? И почваме на английски. Опитвам се да си измъкна ситуацията, все едно, ако ми каже нещо, да не мога да разбера. Да. Перфектен английски, вади. Не. Ега ти късмет. И почва да ми обяснява. Имаме сигнал. Преди малко ни се обадиха, че тук е стрелял с пушка. И аз какво да кажа? Та, взимаш ролята и казвам, да, аз стрелях с пушката, извинявам се. Той си играе по-големия брат. Да. Ето няма как иначе, аз живея там, брат ми е дошъл на гости. Няма да се повтори къде е пушката. Аз вода някаква физиономия, нали така, която да те съжалят под някаква форма. Да, играва, търси, да, пушката, да. Къде е пушката? Поглеждам брат, да е пушката. Той, те седат на вратата, не влизат. Носа пушката, те са двама полицаи. Един мъж и двама мъже, мисля, че бяха. Давам пушката и я показвам и почвам да обяснявам, че е въздушна пушка и така нататък. Нали, да. Не е нещо опасно. И той почва да казва, нали, не е опасно това, ако целият човек в окото. Нали, знаете какво се случва?
Аз всъщност дори не знаех какво да кажа в този момент. И се моля. Моля ти се. Пак почва да се моля. Моля ти се. Нали, Усърно, да. Нещо да не вкарат в затвора. Тук аз играя в футбол. Как всичко свършва за мен. Е ужас направо. И то гледа. Гледаме мене, гледа пушката. Нали, лисен. Нали. Даже аз не си спомням дали му казах, че играя за Леверкузен. За да се опитам да се измъкна по този начин от цялата ситуация. Да. Леверкузен, аз съм играч на Леверкузен. Обаче май го пропуснах в този момент заради отсрам. Мисля, че отсрам беше. И той гледаше пушката и сигурно не знам някакъв момент на късмет, може би. Да. И да не се повтаря повече това нещо. Айде, конфискуваме пушката, но това нещо да не се повтаря повече за последен път. Нали, знаеме къде живеете вече. Да. И ми конфискува пушката, всичко хубаво. И аз затварям вратата. И не знаеш как ти улеква, като затвориш вратата. Вече свърши. И седиш така. И в същия момент поглеждаш на другата страна. Ще ти е момица ти. Брат ми е там. Да. Ей, затова ли те докарах тук, бе? Не се задаваш проблеми. И на същия момент ти е олекнало едно такова. Такива някакви истории постоянно се случваха. Пак повтарям. Don't do this at home. Нали, не се прави вкъщи. Това е нещо, което беше едно време, други времена. Други времена. Но показателно е какво скуката на моменти може да причини на човек да прави. Да. За добро аз имах късмет в по-голямата ситуация. Или може би си бях направил много добър план на действие, докато брат ми не го освети. Той нали? Го се сипал, да. Но пистолета остана в мене. Да, пистолета остана в мене. И след това, като заминавах за Англия, аз го държах в нощното шкафче. Или отгоре, защото като си лягах, нали, лягаш си, имаш пистолет. Никой нищо не мога ми направи, аз тук съм. И в последствие го забравих в шкафчето, в нощното шкафче. И някой го намерил, сигурно си го е взел. Защото това беше пак така квартира на футболисти. И следващия след мен е сигурно отваря шкафчето и кой жах, пистолет. Значи ти от квартирата на линиите си създал ново квартира на Леверкузен. На пистолета, да. Но това беше такива ситуации, в които наистина не от скука, не от самота. От гангстерлък, да не? От това мисленето, което си като момче искаш да подражаваш на някой и си гледал някакви филми. Келешлък и е такива примери, в които за щастие са свършили нали, както трябва. Да. Ти имаше страхотна кариера в Леверкузен. Особено няма забра гола срещу Рома на празния стадион. Да. Човек, това е велико. Ама добре, де, тук като водиш така шоуто, що не пускаме головете да ги виждат? Сега ще кажа. Защото нямах много време да изрежеме тия голове и казах на моя монтажист, ей, виж какво, намери, извади снимки на Върбатов от. И започвам избрям. От ЦСКА, от Пирин, на баща, майка, брат. Казват са така. Извади снимка от тия отбори. Так. Извади снимка на Идол. Извади, примерно, Алан Ширър на футболист, който е играл. И обаче стигам до момента, в който да му кажа, сега извади голове. Обаче не просто голове. Ти си имаш... Красиви голове, да. Точно така. Имаш конкретни емблематични голове. Да кажем този срещу Рома, да кажем Монако. Не, това е друго. Не, това е финта на Бербатов. И това е доказателство, за което ти кам. После осъзнах, че моят монтажист футбол никога не е гледал. Така, добре. Сега виждаш ли си гола срещу Рома, който току-що извади? Просто аз нямах това разбрах време. Монтажиста да... А не, той е супер, той си е много добър. Просто нямаше... Това е също едно от примерите, начина по който аз играх в футбол, хората, които... Да, що не я вкара? Погледни, че този вратар готов да му я вкараш. Погледни! Гледай. Той по принцип Митко от тук ги вкарва без никакви проблеми, човек. Гледай. Даде на Ривалдо. Това, между другото, съм си го мислил с годините след това, защото видях как седи вратара, но тогава не го бях погледнал. Имаше възможност да вкарам, но както и да стана много по-добре, защото се получи шедьовър. Но гола срещу Рома, примерно, също е един от головете, които тогава никой не ме знаеше все още. Човек, той грък беше, който трябваше да те пази. Той завалията, той византиец, той се виде в чудо. Да. Той все едно, че беше попаднал на цирка и точно под манежа. Кой скучи, какво стана? Ма кажи на монтажиста да го пусне, да го обясня. Ами напиши Леверкузен на Рома, Бербатов гол. Бербатов Рома напиши. Да, и стадиона празен. Стадиона няма един човек, те правят ремонт.
Знаеш ли каква история? Да, не, не, наказани са Рома за този матч. И на Олимпийския стадион. И на този матч ги наказаха. Не, не, да, но бяха наказани и преди матча. Аз вървя с облекалнята, вече играя в отбора и обяснявам на всички. Сега като вкарам гол, да, нали, идвате при мен и почваме да махаме на трибуните, все едно има някой там. Нали, да, на празните трибуни, все едно има някой там, правим базик нещо. Ще вкараш гол. Защо да не вкарам гол? Аз си вярвам, че ще вкарам гол всеки матч. И обяснявам на всички. Бегай, няма да вкараш гол, но и под някаква такава форма. Като вкарам гол по мене. Всички по мене. И ще махаме така, тъпо, не тъпо, нали, ще се базикаме, че няма хора. Много яко, аз го помня. Не съм очаквал да вкарам такъв гол, ако трябва да съм честен, но този гол е, може би, първия гол, който наистина е много красив, много труден за изпълнение и показва как аз виждам футбола и съм виждал футбола и продължавам да го виждам, защото наистина това, ако не ти е в начина на игра и навиците, които тялото ти има, за да изпълнява такива движения по време на матч, трудно мога да направиш нещо такова. Инстинкт е това? Инстинкт също, но инстинкта следва и навика, защото ако, примерно, някой ти го тръгнеш да го правиш, няма го направиш. Нали, ще изглеждаш глупо. Значи сега, понеже не сме вадили кадри, но аз лично имам един кадър на едно мачле между нас, в което ти я вкарвам между краката. Аз са. Не си спомням да го. Еми, не си спомням, това не го помниш. Това го помня, само аз го помня. Но имам такъв кадър, в който ти я вкарвам между краката и вкарваме гол. Лъчи, помниш ли? Не. Този мач наистина стана и точно така стана, вкарах гол и те по мене, другите моите съотборници, махахме на трибуните и беше много хубав момент, защото наистина всъщност след това има друга история, защото треньора на този отбор беше Клаус Аугенталер, световен шампион, много голям защитник, едно време още, и този човек, като го видиш, този беше точно от хората от мините. И някой път, предполагам, всеки е така, вижда определени хора, не ги познава, обаче му стават симпатични, бе. Да. Дори не сте си разменили... Ето, дайте го. Дори не сте си разменили... Да. Почни го от начало, де. Е, тук поне се радваш. Е, тук празд... махаме на трибуните, да. И си правиме базици. А, ето го, ето го. Глей са, глей са. Ама едно, те не могат, те не могат, две да те и глей третото. Чао! Да, велико е, велико. Аз се почувствах горд, че съм българин този гол, бе. Та, вкарвам такъв гол, радваме се на трибуните, всичко хубаво. Треньор е Клаус Аугенталер. Да. И той е такъв човек с... Точно с белезите тук. Бе, без едно груб човек. Някакъв немец такъв. И като го видиш, си кажеш, мале, той ще ми е треньор. Само че аз ми харесва такива хора. Ма ти имаш да, и си викам, заложено. Да, заложено и си припознавам баща ми и там другите хора около него. И си викам, а... Интересно. Ще се разберам. Ще е интересно, да. И такъв груп един, обаче като го опознаеш, разбираш, че нали, пак интуицията ми е казала хубаво. Обаче той беше същия. С него се разбирахме с поглед. А, така. Да, и аз съм свикнал вече, аз съм трениран. Да, ти, тебе мая. Нямам никакъв проблем. Не ми трябва good job, well done и така нататък. Само ме поглежда. Погледа знаеш. Да, погледа, знам го. И след това матч вкараме този гол, той е треньор. И аз... Хода из летището като световен шампион. Нали? След мача си летиме за Германия, прибираме се. Да. Изморени, разбира се, но чакаме си полета и аз хода из летището. Ето така. Световен шампион, много ми е хубаво. След всеки гол, всеки човек му е много хубаво, особено нападател. То... Хода, разхождам се и деца вика, очаквам поздравление от всякъде. Да. И мотам се нещо, шматкам се там. Нали, сам със себе си и си гола си в главата ми. И по някакъв ескалатор слизам. Къде отивах, нямам представа. От долната страна идва Аугенталер, треньора. А, така. И аз го виждам и сикам, и сега ще кажа нещо с малец. И така, и е такава усмивка, и гледам как идва, и само идва, приближава се, и аз очаквам нещо да ми каже, и той само разминава и той само така. Одобрителния поглед. Одобрителния поглед. И аз го подминавам, за една секунда си казах, нищо не ми каза. Обаче в следващия момент веднага разбрах, че всъщност погледа му означаваше берба. What the fucking goal. Нали? Е, абсолютно. Да, и смисъл това им беше това достатъчно. Е. Велик гол. Той не е само той. Той не е само той, обаче тогава се загатна, тогава наистина се загатна за начина по който ще играеш те първа, защото ти там си много малък. И е, нали, как го правиш това?
Те трима човека, като единия даже има право и с ръце да играе, не знаеха къде е топката, човек. Yeah. Като ти го направи с три докосвания, това е феноменален гол. Той не е само той. Наистина ли, като си бил в Леверкузен, е имало предложение от Манчестър Юнайтед? Имаше, да. Още тогава? Имаше. Последната година, в която вече ставаше ясно, че следващата крачка предстои. Да. И имаше такова предложение, което дойде в някакъв такъв момент, в който нещо друго се случваше вече и зависеше от други фактори това за Манчестър Юнайтед. И колкото и да беше изкушаващо, да, и можеше да те накара да спреш всичко друго, някакси нямаше да бъде честно спрямо хората, с които вече разговаряхме. Били сте в преговори с друг отбор? Ли, да, имаше други отбори. С Тотнам също бяха напреднали преговори и Манчестър Юнайтед се появи, но тогава имаше много условности. Нали, трябва да продадем един футболист и да те вземе тебе, ама може и да не стане, може и да стане, нямаме гаранции, така че ти си решай. Сложен трансфер е това, да. Това е много сложен. Да, и колкото и да беше изкушаш, защото седиш и си казваш. Абе, Ман Юнайтед, Манчестър Юнайтед, да. Факта, че си в това полезрение е ненормално. Да, и в същия момент си казваш, ами ако това е шанса, ако това е единственият момент, в който ме поискат, нали, какво правя тогава? Какво правя? Не почва да си въртиш такива въпроси в главата и почва да се саботираш и да се колебаеш. Това никога не е добре. Почва да се колебаеш и да отлагаш, отиваш на друго място. И тогава някакво такова, пак воден от амбицията и интуицията и същото време, ма как няма да те видят, бе? Да, ти отиваш в Англия, нали, ти си там, ти ще играеш срещу тях. Ми ще им покажеш, бе, мамка. Ще им покажеш, нали? Тоест пак включвам тук амбицията, която ме е водила, че да, колкото и да е трудно, ми ще им покажем. И в същото време, аз винаги съм бил така, че лоялността при мен е много важна. Тоест вече съм напреднали разговори с определен отбор, дали сме си дума, мъжка и така нататък. Не, че не се е случило във футбола да развалиш сделка по този начин, но тогава не беше правилният момент. И мисля, че направих правилния избор, защото в Тотнам наистина в последствие беше нещо незабравимо за мене и там вече ми помогна факта, че знаех езика и ми беше някакси по-добре да се интегрирам, а идвах вече от гледна точка на самочувствие, че бях голмайстор на Леверкузен, точно така, финал Шампионска лига, на отбора, карва голове, знаят ми, тогава вече самочувствието ти е малко по-различно. Не отиваш като никой. Да, отиваш има като... Пак не те знаят чак толкова много, но вече ти самия си малко по-уверен в себе си. Да. И вече на ново място, нови хора, нов език, нова култура, всичко. И тук пак започваш с същите глупости, знаеш ли, като... Са, това е момента, в който казваме, че ти и Кин бехте майко мила. Кой? Нали, как кой? Аз и кой? Какво каза, не ти? Не ме обърквай пак. Кой каза? Ти ще го кажеш. Ти ще го кажеш. Кидо. С кой играеш ти отпред? А, Кино ли каза? Кино, добре. С него играех. Аха. Роби Кин. Викахме му Кино. Да. Роби Кин, така е, прав си. Освен, че с него бяхте гати кемистрито, човек. Аз много те харесвах имаше един в Леверкузен, може би за много малко, не мога, ще объркам. Франка. Да. Франка беше опасен образ. Той още си опасен образ, да. Да. С този футболист играехте... Франка, да. Франка. Ненормално. Някой път просто се разбираш с някакви хора. Аз всъщност с него не си продумвах нито една дума извън терена. Да, бразилец. Той не знаеше английски, аз знаех португалски и го карахме в общия линия на този знак. Значи, защото той беше бразилец, обаче имаше хип-хоп култура в него. Да. И много гледаше хип-хоп и някакви такива, така се обличаше с инжира тук отвънка. Ланецо. Да, да. Дънките тук до глезените, ако щеш, ако можеш да ги свали, нали, тук гащите му се виждаха. И само такива гледаше и, нали, за да си покажем, че се уважаваме, като се разминаваме. Писма, така. А той като вървеше, тази походка, знаеш ли едно време, де ти правиха... Пимп, сигурно. Дето с лекото накусване. Не, походка, която ходиш, обаче отметваш едното раз. Да. И този ходеше така. И аз умирах от смях. Обаче в същия момент, като ставахме на терена, много добре се разбирахме с този човек. Наистина, без думи. Да. Без думи. Та с Кино бяхме също така. Съгласен съм. Човек, аз не бях виждал такова нещо. Даже с моя братовчет Хари, аз не знам той дали е тук днес, не можа. Той е болен фен на Man United и извън Man United тебе. Аз не знам, той сигурно има музей на Бербатов. С него сме говорили много пъти. Дали е двама добри нападатели, индивидуално добри,
Или по-добре, двама, които имат страшно кемистри, нали, страшна химия между тях, но на различни нива. Не са еднакво добри. Защото за мен е уважение към Кино, така казано, но ти си много нива над него. Обаче химията между вас, това беше невероятно. В този момент, това за което ми разказваш за периферното зрение, това там беше извисено на друго ниво между тебе и него. Имаше пасове, които не бяха пасове, но се оказва, че бяха пасове. Това беше страшно. Когато отиде в Тотнам, които между другото изобщо не бяха Тотнам преди ти да отидеш, да си го кажем честно. Добре. Даже не знам как си се навил на Тотнам тогава. Ами ти... пак по интуиция, защото аз тогава, отивайки към Тотнам, аз не знаех кои бяха Тотнам. Ти не знаеш кои са Тотнам. И аз, знаейки за интереса им, започвам вече да ги проучвам. Къде са в класирането, кой играе, кой им е треньор, какво иска да постигна. Всичко, да, всичко да, почвам да проучвам. Да, да. И пак по същата логика, проучвайки, чувствам се спокоен. Усещам, че е окей, не се чувствам нервен. Нямам толкова въпроси в главата си. Да. Тоест, това ме води към решението, че ще го взема по-лесно. И вече познато чувство. Точно така. Така че ми беше лесно да го взема това решение. И отивайки там, едно от най-добрите ми решение. Всъщност най-доброто ми решение беше да отива в Леверкузен, защото там станах мъж и футболист. И впоследствие вече следващата нормална стъпка е Тотнам. И много, много хубави спомени. Само хубави спомени от престоя ми там. Показах какво мога, спечелихме трофей. Човече, нали? Първия от толкова години. Но едни от най-скритените ми спомени беше, когато трябваше да срещна треньора. Треньора беше Мартин Йол. Да бе. Сигурно за повечето от вас нищо не ми говори Мартин Йол. Стига бе, Мартин Йол, бе, брат. Добре, може да ни говори някой от тях сега. Има жени в публиката, млади хора, може да не го познаят. Жени ли има? Yeah. И сега аз. Дядо ми, Асен се казваше, Бог да го прости, аз бях много привързан към него в Благоевград. Той ме учеше там с жигулата на моменти, как да карам. И всеки път, като си идвах от София, ревеше. Е, душата. Ужас. И ревеше и сядах до него и почвахме двамата да ревеме. Защото аз като го видя, как плаче, защото ме виждаше и му се кефеше, там се беше залепил някакви статии, защото се пишеше за мене вече. Да. И влизам аз и го гледам и той почва ми горе и почва да реве, и аз оттам почвам да реве, и баба ми дойде и тя почва да реве. Нали? И всички заставаме и си ревеме заедно. Дядо ми приличаше на Мартин Йол. И в първи момент, като видях Мартин Йол, влизам в кабинета му и той седна на един стол. Да. Седна на един стол и аз го виждам и седно виждам дядо ми. И в този момент си казвам, мисля, че ще се разбереме с този човек. Нали? Да, а той говори точно като кръстник. Берба! Как го правиш, колко? И аз още повече се влюбвам. Викаш, това е кръстник? Да. И ти такъв, имам седи, пистолет! Слушай, седни и стола му, точно офиса, стола му, седнал. Кръстолония. Аз влизам от тази. Берба! My boy! И става и да. Тук мене и бам, е така ме прегръща. А той всички видяхте, той е висок колкото мене. Значи да, висок колкото мене, обаче по-здрав. Точно мечка. Мечка, те така му вика. Мечка, да. И ме фаща така, бам. Welcome, my boy, welcome. И да. Аз само прегърнам и аз... И така и се виждам. И усещам как развиваме любовна история тук. Започваме да, вече любовна да, история. Ще се разберем. Да, и 100 човек развихме, беше ми тренер, разбира се, но все още до този ден държиме връзка. Значи при него просто знаех, че състава започва с мене. Да. Състава започва с мен. Слаб матч, пропуск, няма значение. Берба, ти си матча започвате. Трябваше му, разбира се, един месец за да разбере това, че състава трябва да започне с мене. Да. Защото като отида в нова държава, нормално докато се адаптирам към скоростта на висшата лига, нови съотборници, мачове, въртиш състава и така нататък, докато се нагласиш. Но в момента, в който започнах да плувам собствените си води, вече тогава стана ясно, че развиваме това приятелство с него като и треньор, но да. Трябва да знаеш кой е шефа. В крайна сметка има си и шеф, да. Може да даваш мнение, може да опонираш за някакви решения, но си има шеф. И този човек ми вярваше, независимо какво се случваше с мене по време на матча. Знаеше, че аз съм номер едно. И аз го знаех да. И това ми даваше успокоение да играя в футбол, да давам най-доброто от себе си, обаче в същия момент никога не ми минаваше през главата, аз мога да си правя каквото си искам. Минаваше ми през главата, дано не го разочаровам. Нали, да. Това ми минаваше през главата. Да, браво. Знаеш ли,
Между другото, сега погледнато назад, имахте много добър отбор. Тотнам ли? Да. Дори имена, те в последствие се оказаха, аз говоря, знаеш конкретно за Лука Модрич, за тебе. Ама той дойде след това. Но това е отбора на, това е Тотнам, който когато, значи за хората, които следят футбол, сегашният Тотнам не е оният Тотнам. Онова, нали, на White Hart Lane, съвсем Тотнам не беше този отбор, който играеше шампионска. Да, който играеше финал шампионска лига. Тотнам не беше това, съжалявам. Но винаги имал един чар отбора на Тотнам. И съм чувал от интервюта, които съм гледал на другите футболисти, които играят във Висшата лига, че White Hart Lane е изключително трудно място да играят футбол. Да играят срещу Тотнам у дома. Що така? Защо да е трудно? Защото да беше, терена беше много малък. Зрителите са точно до стадиона. И беше едно такова като купче, затворено. И като ревна тея фенове, те са едно върху тебе. Като натискат се едно. Абсолютно. И от тази атмосфера хем ти дават воля и сила за победа. Но ако си от другата страна? Ако си от другата страна, нали, това е предимството, което имаш, като играеш на домакински мачове. В същото време обаче, когато не играеш както трябва, да, същите тези фенове ти го показват. Мали. И това не е приятно. И тогава е най-неприятната част. Но беше място, на което като отидеш, знаеш, берба, кино, равно на голове, равно на подаване, равно на хубава игра, много равно на нещо, което си заслужава да си купиш билет, за да отидеш да гледаш. Беше шоу. Да, ние това правихме. И ние си го знаехме интуитивно, че се разбираме просто. Просто си паснахме. И той, знаеш, аз какъв човек съм, не ми навлизаше в личното пространство, уважаваше ме. Аз като видя такова нещо, давам ти веднага уважението по два пъти. И се разбирахме, просто бехме прекрасни. Извън терена не си говорехме чак толкова много, да, но това не е нужно дори в някакви ситуации. Не е нужно. Важното е на терена какво се случва. Важно да има взаимно уважение. Не е нужно да ходите по къщите да спите заедно и да сте приятели, в този смисъл, в който трябва да сте наразделни. На терена. Примери за приятели, които са много близки, но на терена не могат да се, да, да получат тази химия, бог, колкото искаш. На мен това ми беше важно. Пък и аз, съдейки по това, което ти ми казваш, че си бил по, нали, изтеснителен и не си бил от тия хора, да, които са. Според мен едно такива взаимоотношения с футболист като кино тебе си ти е било перфектно с него. Беше, но в същия момент. Защото деца вика, не сте били уния гаджета с отборници, сеш се. Той го разбираше това, но много пъти, като съм се замислял, може би е трябвало да бъда малко по-различен, малко по-отворен. Защото, примерно, имах съотборници, които идва с нов отбор и аз ги наблюдавам. Влизат, дай пет, чукни, плесни, прегръдки, целувки, не познават никой. Той е нов. Нов в отбора отива, среща се за първи път с някакви хора, прегръдки, едно се познават цял живот. И аз седа отстрани и си гледам и си викам, мамка, и аз искам съм така, бе. Е, това си е техния начин. Или може би, аз може би трябва да съм така. Дали ще ми помогна? Пак почва някакви философски размисли и страсти, да, в главата ми. Но не можах да се пречупа така, да съм по същия начин. Трябваше ми малко време да се установя, да покажа чрез играта си, нали, еквивалента на това чукни петни, прегърнете ме, нали, да, прегръщайте ме на терена. Че е там, нали, да. По този начин, по повече време. Впоследствие това се промени малко. Нали, като трупаш повече самочувствие, влизайки в нова съблекалня, малко си по-отворен вече. Не си толкова свит. Да, да. Малко си по-отворен. Имаш и повече опит. Ти всъщност вече от Леверкузен в Тотнам, ти не идваш като Бербатов, който е в ЦСКА на 19. Нали, вече имаш, абсолютно, и зад гърба си имаш. Но виж, това, че играеш добре на терена, не отменя факта, че пак само глупости случат извън терена. Така ли? Да. Как така? Ами, отивам първия ми ден в Лондон. Мале, а движението? Чакай сам. Да, движението е от другата страна. Само че аз си карам с нашето си, левован. Вече съм апдейтнал, вече имам CL. CL, C-класа, CL. Тоест, аз всеки път апдейтвам крачка по крачка, не прескачам етапите от живота. Жигула, имах Opel, BMW, C-класа, сега съм CL. Ма аз знам една история с едно BMW, де сте карали по Цариградско отгоре с такова на полицайите. Полицаите, да. Буркан на полицаите. Как сте карали така в София, бе? Ами е така, пак от скука отиваш, купуваш си лампа полицейска и казваш, сега сме полицаи. И аз имах BMW петица, то беше едно такова шпионско и едно време, мисля, че службите и полицаите използваха такива BMW-та и ние, знаеки го това, решаваме, че вземем лампа, която се върти, синя лампа, стъклата ни бяха затъмнени и взимаме лампата, продаваш се свободно. Слагаме лампата или на стъклото, или отгоре, да, даваме газ и минаваме от всякъде. Аз имам забавни истории с това нещо. Ходех на село на Марикостино,
Само че бързам, дядо ми ме чака. Какво правя, слагам лампата? Буркана! Газ! Давам газ, давам газ, карам, подминавам, коли ми правят път и в един момент обаче гледам дълчата полиция. И си викал, е, са си е такова майката. Обаче същия момент полицая ме вижда. Виждаме, аз тръгвам да, уж да намалям, обаче полицаят вижда, вижда лампата и прави така с палката. Давай, гай, давай, гай, давай, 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 давай. Което не означава вие сега да си купувате такива неща. Не. Това са други, други години бяха. Да, други времена. След всяка история, други времена, други години. Да бяхте родени в други времена. Да, да се бяхте родили. И така ми прави спалката, аз колата се спуквам от смях, викам си, мали идиот. Давай. И в един момент падна тази лампа някъде, като карахме бързо, бехме сложили на покрив, падна и това беше знак, че трябва да спреме. Извинявай, че те върнахме тази история. Но в Лондон по същия начин с колата пак. Ще обикалям и ще гледам Лондон. Трябва да се разгледам там. Бонд стрит, не знам си какви улици с дрехи. И трябва да отида да си купа дрехи. Аз пак отивам в Англия от Леверкузен, оставих си всички дрехи в Леверкузен, в шкафовете, и който отишъл след това, пистолет, обувки, дрехи, всичко, бе. Всичко, само отиваш и спиш. И тук ти трябваше да си купа дрехи. Отивам с Леволан, опитвам се да се ориентирам, не ми беше толкова трудно в интерес на истината. И стигам до улицата. Паркирам си, слизам си, почвам да се шляя там из улиците, да си купа нещо. Купувам си някакви работи, готов съм, доволен, неща за носене. Връщам се, тъка. Колата ми я няма. Нали, знаеш как си доволен, като си купил нещо, мислиш си, представяш утре съм на тренировка, свирка си, ходиш, да, сложа, ходиш, спираш и момент, ма къде ми колата, бе? И аз паника, шаш, това не ми се е случило до сега, сам в Лондон. Excuse me, can you help me? My car was here, now it's gone. И почвам да питам някакви хора и спаднах някакъв шаш, не знам какво става. Откраднаха ми колата, хора, откраднаха ми колата. Няма ми колата. Аз съм се бавил сигурно 20 минути. Чудо, аз като влезна в магазин, си имам някакви работи и излизам. 20 минути ми няма. Кво да правя, кво да правя, кво да правя? Молят се, почвам да ти мисля пак, нали? Но не са ми откраднали колата. Ако ми откраднали, какво ще правя за... И сещам в същия момент да звъна на един човек от отбора. Всеки отбор имаше такива менеджери, които се грижат за нас, за хората. Наготово се едно. Да, трябва ти телефон, трябва ти да ти оправят сметките, да ти платят. Те такива наготови, които карат футболистите да свикват на такива неща и ги разглезват. И имахме такъв човек и аз се сещам, че трябва да звъна на него. Алан се казваше. Алан, my friend. Колата ми я няма. Откраднаха ми колата. Кво да правя? Тук, кво да правя? Берба, calm down, mate. Да, calm down, mate. Къде се намираш? Викам, Bond Street, мисля, че тук в центъра. Няма кой ти открадне колата. Там дигнали са тя най-вероятно. Как дигнали? Как се вдига кола? Кой идва да я дига? Как се вдига кола? Ей така, ако си паркирал на неправилно място, идват ти я вдигат. Нали? Тук е малко по-различно от Германия. Защото там си паркирах къде си искам. Нали? Чакаме, сега ще дойда. Къде да те чакам, на улицата съм? Изчакаме там някъде, идва след половин час, аз се шугавам, някакви сценарии през главата. Вика спокойно, звъннах, знаеме къде са, дигнали си ти спаяк. То дига ти колата, като паркираш на място, което е за инвалид, когато има две ленти в Лондон, не мога да паркираш там, просто не можеш да паркираш където си поискаш. И аз съм паркирал на място, което не може. Да. Са дигнали колата, отидохме, 1000 паунда. 1000 паунда? И аз пътуваме и аз сега отивам да си взема колата, нали? Да, сега ти освобождават. Не ми казва, че трябва да се плаща глоба. А, така. И аз отивам, аз нямам 1000 паунда в мене. Да. Отиваме и аз го разбирам това. Окей, мистер Бебатов, на your car. Бам, 1000 паунда. Алан? Алан? Ти ги нямам. Алан? I don't have that money. Не, но това е някой път моментите, в които не славата, а това, че играеш футбол в Англия, може да ти помогнат измъкнат от такава ситуация. Да, да. И той казва, нали, дайте ни фактура, клуба ще оправи сметката, ще удържим от заплатата му след това. Чистите, да. Да, и така се оправихме цялата ситуация, обаче цялото време си мислех, докато си карах по-скот, 1000 паунда. 1000 паунда. Да. А тогава още едно време. Нали, така че много пари това. И така ми започна престоя в Англия с тази сучка и след това вече внимателно гледах къде паркирам, какво правя и така. Аз знам една история, в която си паркирал и твоята съпруга отворила вратата.
Еми, това е грешките, когато не знаеш в коя страна се намираш. В коя страна се паркира. Защото ти като караш Level 1, караш в Лондон, но си от... От страната на тротуара, ти си от лявата страна. Да. И аз съм от страната на тротуара. Точно. Като паркирам. Аз съм шофьора. И като си отварям вратата, аз съм на тротуара. А жената като отваря вратата, тя отваря от страната на улицата, където вече минават колите. И пак отиваме да пазаруваме, пак ще си купуваме дрехи. Ти я пусти Bond дрехи. Street, да, Bond Street. Да. Нали, сега като си с жена е по-различно малко. Сега жените знаят как е. Да. Нали, трябва да ходиш да пазаруваш. Спираш, спирам колата, слизам, отварям си вратата, излизам си газарски, нали, влизам да си купувам някакви дрехи. А жената излиза от другата страна. Обаче аз излизам, затварям вратата зад мене, обръщам се така и гледам човек на покрива ми, на колата. На покрива? На покрива. Е така, и всеки нещо така. Той си катери нещо. Да, нещо се държи и се изправя така. И аз го гледам, поглеждам към жената, да. И тя замръзнала и така. Поглеждам малко по-натам колело, обърнато така. И аз почвам вече да навръзвам картинката, нали? Да. Почвам да картинката. Тази страна си от тротуара, обаче тя не е съобразила. Отваря, в същия момент идва колездач, вратата, салто, на покрива ми отгоре на колата. Странното беше, че аз в същия момент, докато огледах, то си мислех, леко с колата ми, ало. Нормално. Обаче, нали, почваш, не ти става вече толкова смешно. Въпреки, че си мислех, абе, то ми пипа боята леко с колата. Цел класа имам аз. Цел, да, не пари. Нали, мъжка история. Гледам жената, вече почвам и започвам пак да мисля какво да правя, какво да правя. И пак почвам, молят се, да нома няма нищо на това. Да нома няма нищо на това. Той става, отупва се и хора започват да се събират. Да. Нали, какво става? Аз минавам от друга страна да видя всичко наред ли ти е, почвам да го питам. Това се почва да се държи тук. И в същия момент, we need to call the police. Трябва да се обадим на полицията. Пак полиция. Пак полиция. И аз почвам да се потъп, почвам да се притеснявам. В същия момент, какво правя, какво правя, какво правя? Алан. Алан, my friend. Нали, да, друг проблем имаме. Къде си? Bond Street. Същата работа. Алан, stay there, нали, стой там. Топ отварах паяка да се катери на колата. Алан, как пристигаше толкова бързо? Имам чувство, че някъде беше все близо някъде до мене. Да. И се появява след малко. Идва, полицията беше дошла. Взима показания. Записва там нещо. Говориме. Колездача дава обяснения. И аз почвам пак някакви сценарии да ми се въртат главата. Идва Алан. Отива. И аз почвам да му обясня. Той just a minute. Отива при колездача, дърпа го на страна, почва да му говори нещо. Аз наблюдавам отстрани. Така. Кърша пръсти и жената пред инфаркт. Чудо си какво да правим. Обаче го гледам как потупва го вече, лека по лека. Спокойно си говорят. Дръпна го още по-настрани. Извади тук нещо. Повече от 1000 паунда. Здрависаха се. Здрависаха се, някакси колездача остана по-добре. Нали, започна да се движи. Оправи се, човек! Започна да се движи. И аз седа отстрани наблюдател, наблюдавам. Хем ми става хубаво, почвам да се успокоявам. Хем си викам, мамицата ти, значи колездач. Тук пари. Давам, отиват при полицията. Разбрахме се, всичко точно. Грешки стават, дига си колелцето. Да. Тръгна си. Полицията, thank you, be careful, нали? Внимателно, не се слушат такива неща. Не, аз почна да обяснявам, нов съм и така нататък. Алан, thank you very much, my friend. Чао, остане, ние си влезнахме в магазина да си не пазаруваме. И от тогава ти казвам, че начинът на слизане беше вече много различен. Да, защото по принцип пасажира не се оглежда. Той слиза абсолютно директно на тротуара. Абсолютно. В Англия трябва като пасажир да се оглеждаш от следващия път. Не, щеше да се огледа, ако... Тоест, тя нямаше да се огледа, ако беше... Аз карах кола с десен вулан. Тоест, аз тогава ще я съм от страната на път. Тогава щеше си ти. Да. Тогава аз трябва да се оглеждам. Да. Тя беше от друга страна. Но въпреки това, всеки път, като отваряхме вратите, нали? Да. По два-три пъти. Два-три пъти, защото ужас. Знаеш ли, виж какво нещо е от другата страна, чак другия край на държавата, друг футболист. Има същата история. Баща ми.
Баща ми, той не знам дали я помни този случай, живеехме... А да, здравей. Живеехме във Враца в комплекса и баща ми играе там някакъв футбол, играят с, не знам, дори не знам в кой отбор си, в Чавдар ли си, в Ботев ли си тогава по това време. В Ботев човека печелят. Той е вратар баща ми. Взима премия, тръгват си, той караше един зелен москвич. Ме е жесток. Стига до нашия блок и обаче един човек пак колоездач. Ама той е такъв български колоездач. Той ги беше похарчил 1000 паунда преди да... И баща ми си карат в тъмното, колко фарове има москвичи, по едно време, хоп, и някой се качва на баща ми на москвичи по същия начин. Баща ми взел премия. И не бехме от най-богатите. Та премия си ни трябваше, разбираш. Обаче човека в паниката вади парите, дава всичките на колоездача и си го праща да си ходи. Така и не разбрахме нищо за тази премия. Взели премия, не взели премия. Знам, че колоездача взе премия тогава. Така че във Враца сме имаме същия случай. Подобни, да. Но моите тогава перипети бяха свързани с пустото пазаруване на дрехи. Да, бе, пусти дрехи. Сега си много добре, като си ги правиш. Сега, тогава бях в друг етап. Тоест, всеки човек си минава през някакви етапи в живота. Тогава в този етап, като влезнах в някой магазин, изкупувах всичко. А, дрехи? Дрехи. Голем мерак. Ужас. Защото в главата ми тогава беше, нали, младо момче, трябва да изглеждам добре. Така. Нали, дрехите посрещат, изпращат, нали, такива истории, някакви ми се въртяха в главата. В Лондон сме, столицата, нали, модна. Която модна и така нататък. И където влезнах, изкупувах всичко. Толкова много неща купувах, че просто си нямате идея. Верно, нали, човек. Даже минавах по покупки жената на моменти, който я ме гледаше и казва, нормален ли си, бе? И всичко. И на тренировка, като се появявах. А, така. С аутфита. На тренировка, като се появявах, тогава след това и в Манчестър беше същото. Аз все едно отивах на бал. Все едно... Ами ти играеш и като на бал. Да, но все едно отивах при президента, все едно отивах някъде, където имаше точно виенски балове. Да. Ризата, сакото, мокасини, дънки. Так. Само дед въртовръзка не слагах. Тук по едно време имаше, беше модерно, с едни ланци се слагаха такива с кръстове. Не, броеници бяха това. Броеници, да, такива истории. Да. И аз така на тренировка влизам тежко вътре в отбора. Когато се оглеждам, един дошъл с чехли, другия по гуменки, по ланцук, е такива с качулки. Друга култура. И аз, да, друга култура, аз викам, бе, аз сега не правя нещо как трябва. Нали, защото съм свикнал от Леверкузен, по същия начин, там започнах с това нещо. Да. И лека по лека си викам, абе, не бе, трябва да не показвам уважение тук, хората, отбора, нали, трябва да се изглеждам добре. И това го продължих. Това го продължих чак до Манчестър, до някакъв период, в който пак отивах по същия начин на тренировка. Mm-hmm. Нали, стреса, но правим тогава с дългата коса назад. Гангстър, бе, не знаеш, само дед пистолета го нямаш. Само го не имаше пистолета, да. Да, и ходиш. И там вече като видях, Уейн Руни по джапанки ми идва. с такова... Да, дед, само с пижамите не бяха дошли на тренировка. Защото, нали, от вкъщи тренировка и се прибираш. Стреляш, ако имаш време. Това се случваше. И в един момент прекъснах този навик. Нали, казвам го, защото всеки минава през някакъв етап в живота. В един от моите етапи имаше този момент с дрехите, в които направо не знам колко толкова дрехи съм минали през ръцете ми и съм ги обличал. И това ми се струваше едно от най-важните неща. Да, виж, нали, как ще изглеждам. И така. Но вече трябва да минеш през нещо такова. Сега като се върна назад, много изхарчени глупави пари за дрехи. Аз толкова пари съм дал за дрехи, че направо... Въпреки това, този навик още е вътре някъде в мен и сега като влезна някъде, в някой магазин, и е така се стискам, нали, и така и гледам бързо да излезна, защото иначе ще изкупа всичко пак. Гледаш къде си паркирал? Това също е много важно. Но даже тук под някои снимки, че видиш с тризата, носех се като се, но наистина отивам на бал. Виж какво, ти каза Манчестър Юнайтед. Е, това е момент, човек. Идва Манчестър Юнайтед. Може ли преди да говорим... Какво става? Не. Да, дай му! Знаеш ли, че цялата държава беше в това настроение, като разбрахме тогава в 12 часа, че си подписал с Манчестър Юнайтед. Цялата държава беше в такова настроение. Ние се питахме ни други. Видя ли, знаеш ли? Ми това беше момента, в който... Искам обаче, преди да продължим за Ман Юнайтед, моля да ми кажеш, понеже вече е свършено. И футболистите не говорят за отбори, които са имали интерес към тях, нали, поради някакви причини там. Mm-hmm. Като,
има ли си интерес към тебе, примерно Дортмунд, Теди, какво си, обаче с годините никога не се е казвало. Това не е било публична информация. Може да ми кажеш отборите, кои са имали интерес към теб преди Ман Юнайтед, докато си стигнал до Тотнам? Нямаше други. Били са Тотнам и Ман Юнайтед. И Ман Сити се появиха в един момент, но нали аз бързо казах, че няма как да се случат нещата. Никога не са идвали. Чакай! Искаш да ми кажеш, никога не са идвали Милан, Интер, Реал Мадрид, Барса? Не. Може да имам, бавни ли са? Може да имам някакви слухове, но, но в един момент, в който аз разбрах за, за цялото нещо, просто пак момента, в който усещаш, че това е правилното нещо за тебе, т.е. отбора, значката, цветовете, треньора, стадиона, стадиона, да, титлите, историята, романтиката около цялото нещо ти подсказва, че, че това е правилното, че това е и после просто нищо друго не те интересува вече. Е, това ли е в ония момент, в който кажеш, чувствам се правилно за този отбор? Това ли е най-правилното, което се чувства? Това беше вече последната крачка в моето развитие. Това беше моята, моя топ, връх на моята планина. Това ли си чувствал като връх? Да, това бе. Това е велико чувство, човек. Това е момента, в който се случваха нещата, момента, в който си казах, ето, след толкова години изкачване на, на стълбата, не, не толкова години, но кариерата ми, в която вървеше по възходяща линия, изкачвайки стъпалата, без да прескачам някое, нали, се отплати с труд и с талант, разбира се. Това беше моя начин на успех, това беше моята планина, това беше моя връх. Да. Аз съм играл с хора, с футболисти, които са изкачили много по-високи планини, други по-малки. Това беше моята лична планина, която аз изкачих. Е. И това беше моя успех. И се почувствах много горд от цялото нещо, защото последствие като постигнеш нещо такова и се връщаш назад във времето, през нещата, които си минал, които си преживял, които си живял, става ти хубаво, виждаш, че си заслужавали. Резултата, да. И виждаш накрая резултата, че си бам, на това място, на което винаги си искал да бъдеш. Дори да не си си представил в главата си, че е Манчестър Юнайтед, а си представил връх на планина и ти си най-отгоре, се материализира като Манчестър Юнайтед в случая. Да. Просто защото наистина хората, които са спортисти, футболисти, следят, трябва да ме разберат най-добре, че в същото време, виждайки значката, ни тогава беше друга атмосферата. И титлите, всичко беше, и футболистите, и ти просто го стеш, да, и съра, и си казваш, да, ето, те искат да съм част от тях. Е, това е, те да поискат, човек. Това беше върха, моя връх, и момента, в който го изкачих. Сега, има някакви приказки, не приказки, а поговорки. Даже оня ден чух една, някой, не знам кой разказваше, нали, едно момиче, дете, жена или момче, имало мечта да яде шоколад. И в един ден, нали, му се дава възможност да яде шоколад, ето заповяда и и то казва, ама как, защо да го изям? Ако го изям, мечтата ми изчезва. Искам да си живея с мечтата. И аз седа и си мисля, това не знам къде го чух. Викам, ема, като ти изчезне тази мечта, създаваш нова. И не можеш да седиш само с една мечта. Може да имаш повече от една мечта. Да. Нали? Не е нужно да се ограничаваш само в една мечта. Това ми звучи скучно и, и тъпо под някаква форма. Изпълняваш една мечта, отиваш на другата. Ако си късметлия, осъществяваш и не отиваш на третата. Ако си пък много голям късметлия, осъществиш всичките си мечти, ева. Та моята беше Манчестър Юнайтед. Ман Юнайтед. И добре де. Майко. Да, майко, точно майко беше, защото като ми... Не бе, чакай бе, баба не бе. Като ми, като... Ще стигнем и до Ривалдо. Като ми... Тук сме като гаджета, се носи паза гаджета. Само, че ти си по-добре облечен. На тази снимка, да е. Момента, в който разбрах аз, че се случва нещо подобно, въпреки, че знаех, че заслужавам, пак беше момента, в който си казах, ама верно ли бе? Нали? Да. Нали, верно ли се случва? Нали, пак момента на такова едно леко подценяване, което винаги ме е дразнало. И в същия момент си казах, абе стига бе. Нали, за това се бориме, нали, за това искаме. Нали, да. Това е върха. И почваш да влизаш някакъв борба и конфликт със себе си, но в крайна сметка го преодоляваш до някаква степен, защото в момента, в който стъпиш в съблекалнята на Юнайтед, когато аз го направих, и аз пътувам с колата вече към съблекалнята и си мисля, са, какво ще влезна, какво ще кажа, къде ще седна. Като ги видиш. Да, на кой ще кажа здрасти първо. Почваш вече да си мислиш някакви такива работи и тук вече влиза пак метафората с затвора. Да, така. Ти отиваш тук на най-големия затвор.
нали? Ако може да го кажем, с най-великите инмейтс вътре хора. Да, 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 да. И ти не можеш да си позволиш да покажеш слабост. А това е много ключово. Защото покажеш ли го, те всички са победители. Те бяха спечели требала тогава. Да. Те всички вътре са победители. Егото им е до небесата. Нали? И ти трябва да се опиташ да се доближиш до това колкото се може повече. Дори да не си на същото ниво все още, да покажеш, че си там да се бориш, да сравноваваш, че не се плашиш. И го показваш хем съблекаването по начин на говорене и държане, хем най-вече на терена. Там го показваш. Ако не го покажеш, ще те смачкат, няма ти обрано внимание, няма ти вземат на сериозно. И ето, защото това е манталитета на победителя. Беше ми напрегнато, разбира се. Чувствах се така радостен, развълнуван, заслужаващ и в същия момент леко напрегнат. Точно заради тези неща. Ако ще кажа, ако ще направя, ако ще на кой ще такова. Но всичко мина окей, защото тези хора, когато си победител, ти караш и другите около себе си да се стават победители. И в 1 часа през нощта на предния ден, да, когато свърши цялата сага и главата ми беше станала ето такава и си изморен най-вече психически и като мина адреналина, рухваше физически. И аз като си седях, защото се разделихме с менеджера, нали, вече щастливи, и всеки в стаята си в хотела, и аз седа и гледам през прозореца, вече изморен и гледаш точка. Даже не мислиш за нищо, се чувстваш доволен. И в същия момент, бам-бам-бам-бам, 7-8 съобщения на телефона. И аз си викам, сигурно в България някой ми чисти. Да. И поглеждам, бам, welcome to the team, Берба, нали, Ryan Giggs. Също съобщение, Paul Scholes, Gary Neville, нали, Рио, всички тези футболисти. И аз... И аз седа, гледам и си викам, мамка му, как са ми намерили номера, бе? Понеже и нямат откъде, нали? Да, как са ми намерили номера, бе? Майките си. И в същия момент после кажеш, баси, майка, по-скоро. Как съм заслужил такова уважение? Ама ето виж, приветстват ме в отбора. И така се прави по принцип. И всички последствия бяха много отворени и винаги са били всъщност към новите момчета. Роналдо прати ли ти СМС? Роналдо не. Роналдо не прати СМС. Той няма телефон, то това. Но виж сега, Роналдо момчето наистина тренираше... Искам да ми разкажеш за тази уркети. Хайде да те чуя. Какво пък толкова? Да го чува от човек, който е бил с наистина, него. Наистина. Което си е факт, си е факт. Човек идваше, мисля, че пръв винаги на тренировка, защото все пак искаш 1 час преди тренировка да сме там, да се подготвиш. Всеки други неща, които правиш, за да си готов за тренировка, и той винаги беше там. Тренираше. Аз не си го спомням да е пропуснал една тренировка. Аз играх 1 година с него, 1 тренировка не мисля, че пропусна. Тренираше, след това имахме басейн, тук е по-голям от цялата зала вътре там. Ходехме, плуваше, фитнес, всякакви неща, които могат да те подобрат. Така че в последствие всичко, което му се случи, е напълно заслужено. И логично. И логично, разбира, защото още от тогава се личеше, че той е много уверен в качествата си. Някои ще го кажат като арогантност. Но това е чиста доза самоувереност. Да знаеш, че си добър в това, което правиш и в същото време го показваш. Няма лошо нищо това. Няма, разбира се, но на моменти, не познавайки го като човек, хората ще го сметнат точно като един вид арогантност, надменност и така нататък. Това е чиста доза самоувереност в качествата, които разполагаш. И когато го подкрепяш на терена, тогава вече изобщо не трябва да се поставя под съмнение. Смяташ ли, че хората смятат, че Роналдо е твърде арогантен. Смяташ ли, че е така? Аз лично мнение, не трябва да изразявам, но ще изразя. Аз мисля, че той не е толкова арогантен, колкото го правят, че е. И според мен е само заради на фона, че Меси го играе тих. За мен го играе. Не знам. Така ми изглежда. Тука... Така ми прилича. Тук е различна... Дед вика там, кой ще му кае то? Путио е! Путио е! Путио! Тук е вече не, до човека. Да. Не, то си излезна накрая там. Не, тук е до човека. Тук е вече до самия човек и начинът как виждаш живота. Той е малко по-фляш. Нали, да, там показва, иска да се облича. Няма нищо лошо от това. Всеки си избира как да живее живота. Но пак повтарам, когато е подкрепено на терена от него, той има пълното право да показва тази самоувереност, защото е подкрепя с думите си на терена. Да. Дали ще се стори на някоя арогантност или самоувереност, то даже тук, ако тръгнем да дебатираме каква е разликата, нали, малко е спорно, защото ти като си самоуверен, излъчваш самоувереност. Дори на моменти превъзходството
то не се демонстрира. То се усеща, като влезеш в някаква стая, като си сред съотборниците си. Просто го усещаш, че превъзхождаш другите. И ако си различен човек, не е нужно да го показваш. Ти си там, вижда той и сияе от тебе превъзходството ти. Има други, които имат нужда да го показват и да го изразяват по различен начин. И всеки си преценя. Но в неговия случай, наистина, аз това, което успях да разбера, работеше наистина много здраво за това, което искаше. Беше самоуверен, беше добър и се шегуваше и се забавляваше всички нас в отбора. Да. И така че от тази гледна точка аз не мога да кажа нещо лошо в интерес на истината. Не, ние лошо не искаме. Лоши не, не лоши случки всеки има със себе си. Аз имам със себе си и с други хора. Са възможни лоши случки. Всички сме криви на някой в историята, така и той по същия начин. Да. Но сравнението с Меси и го прави по-арогантен, защото точно това, което ти каза, Меси е малко по-скромен или така изглежда. И хората се препознават хем в единия, хем в другия. Кои са повече? Вече това е друга тема. Да, това е друга тема. Добре. Искаш ли да дойдеш да водиш? Случка с Роналдо. Сега. Сега ли му е момент? Добре. Случка с Роналдо имаш ли? Аз толкова много стучки говорих тук, че аз толкова не съм говорил през живота си. Стучка с Роналдо... Не ме по една такова. В цялата сериозност, стучка с Роналдо не мога да разкажа, защото ние не сме били първи приятели да си живеем заедно и да си ходим заедно под ръка, да се вика. Той човек си беше много дисциплиниран, отговорен, тренировка вкъщи и си дружеше с тези... бразилците най-вече. С Андерсон. Да, примерно. Тези момчета, които такова. И всеки си имаше... Значи хубавото на Юнайтед беше, че нищо не е лично. Всичко е на терена в името на победата. Тоест, това, че може да си кажете някои неща. Не, някои. Те побоища се стигаше по време на терена. Да. Всичко в името... Къв хъс, човек, и това. И след тренировка, като свърши, след матч, ти имаш твоя отряд, момчетата в отбора. Но в същото време момчетата си имат семейства, приятели, друг живот. Той всеки си отива в неговия друг свят. И никой не държи сметка, ма ти що не дружиш с мене? На никой не му прави впечатление. Важно е, като сме на терена, тогава вече да дружиме заедно и всеки за другия да се бори в името на отбора. И тази воля за победа се проявяваше на мачовете, но преди това на тренировките. Той таки, защото на тренировките имаме мачлета. Играеме мачлета. Значи до такива ситуации се е стигало, защото искаш да победиш. Един от помощниците винаги беше съдия, от помощник-треньорите. Да. И когато се стигаш до такива мачлета, винаги има напрежение. Били сме се, псували сме се, удрили сме се. Видич, не цепеше басма на никой. Няма значение кой си. Роналдо, кой аз или който идваш, той те дигаше във въздуха. Путка ти материна. Някакви фалчета, някакъв фал по една тренировка. Помощник треньора е съдя, свири фал. Оттам му скача Рио, оттам му скача Вида. Почва да му вика, ти нормален ли си, бе? Всякакви епитети. Той не може да не смее да каже нищо, каже нещо на Рио Фърдинанд или на Уейн Руни. Да. И той само, а ти нормален си? Сериозно? Дава обратен, от друга страна почва друга. Абе как така, бе, човек? И отиват към него и то много пъти се е случвало, свирете си, айде, и се тръгваме. Да, помощник треньора. Да, и ти ако си отстрани и с някакъв нов отбор ще гледаш, ти ще кажеш, това е Юнайтед ли е детска тук градина, бе? Обаче ние си продължаваха с мача, всеки си вика, ми оди си, бе, оди си, къде не искаш. И си ритъм. Да, и ние си продължаваме да си играем. И тази воля за победа, нищо, че си изразяваш по такъв начин, който изглежда смешен сега, но самия момент не е, защото страстите са много нажежени, но свършиш ли тренировката? Да. Приключва се. Нищо лично. Нищо лично. Това е нищо лично. Аз мога да съм те псувал до девето коляно на терена, това е в името на победата. Свърша тренировката, ние сме приятели, защото знаем за какво се борим. Идва мача, включваш по същия начин. А, така. Викат ти, псуват ти. Те колко са ме псували и викали по мене. И аз ако го взема лично и да се свия и да кажа, ама добре, те ще ме размажат. Обръщаш се, казваш му същото, продължаваш в името на победа. Тоест надъхвате се един друг по такъв начин, който е типично за футболистите начин, нали, малко по-вулгарен. Но, това ви бута напред. Защото ако го приемеш лично,
Да. Няма да е в никаква полза на абсолютно никой. Ай, може би, ако и не върнеш, затвориш ли го в себе си, това ще почне да расте като... Има и такива. Аз това съм го забелязвал в последствие, когато бях в националния отбор. Вече от ролята на това, че минавах през различни етапи, трутах самочувствие, трупах голова, името ми ставаше все по-голямо. И вече аз, бъдейки в тази среда, искам да съм заграден само сред такива футболисти. Точно. И ако не съм, изисквам много от тях. Тъй като изискват от мене в моите клубни отбори. И като съм идвал в национални отбори, съм правил такива подвиквания, вулгарни или по-остри, по време на мач, по време на тренировка, съм виждал как някои от момчета се потискат едно такова и се свиват. Взимат го лично? И го взимат лично, им става тъпо и си викам, ама... Нищо лично, нищо пич, лично да. Е пич, искам да дигнеш нивото, играме за България, искам да се раздаваш, нали, както аз в момента го правя на клубно ниво. И върни ми обратно. Да. Нали, кажи ми същото, аз няма го приема. Той не мога да е така на Бербатов, брат. Не, може, както аз казвам, съм казвал на Роналдо, на Рио Фърдинанд, на всички. Разбираш, ти показваш характер. Той, ако ми го покаже, това ще ме спечели моето уважение още повече, защото ще видя, че има хъс в него. Ти затвориш ли ми се... Но това е вече средата, в която аз попаднах. Да, и в от която... шампиони. Да, от шампиони, в която попаднах, тъй като аз исках да бъда шампион. И вече имайки мисленето от Леверкузен, от Тотнам, влизайки в тази среда, аз знаех много добре, че аз трябва да се приобща към тази среда. Не да се опитвам да приобщавам средата към мене, както беше в Леверкузен. Да. И тогава вече ми беше малко по-лесно, защото наблюдавах, гледах, питах, нали, ако имах възможност. И почвах да попивам тези навици шампионските. Ето това ти помага. Ако искаш, това е пак избор. Това е пак избор. И разбира се, най-важното на терена. Но най-крещящия момент, в който разбрах за какви победители става въпрос, беше като спечелихме първата титла. И аз радостен до небето. С медала. Да. Първи медал. С шапката. Шампион на Англия. Това е нещо уникално да го постигнеш. И съм толкова доволен. И в съблекалнята върва пак като световен шампион. Само дед пистолета не е сменя да гъзма така. Да стрелям. И в същия момент гледам Райан Гикс. Седи, той не седеше много далече от мене, седи с медала и нещо ядеше и нещо такова седнал и така седи, нещо си блее. Никаква емоция, никакво нищо. Аз върва наоколо насекъде и се радвам. Да, се спечелил със тъп. Той вече имаше 12 медала, мисля, че аз печелех. Аз печелех първия. Той е такъв another day in the office. Аз печелех първия. Са, нямах смелостта още тогава да го попитам. Абе, Гикси, не изпечелихме. Стегни се, бе, бац. Да, малко първенство. Обаче, в последствие разбираш, че спечелваш медала, купата. Готово е. Спечелваш го. Айде, следващия. Бориме. Да, утре пак. Утре пак. Идва следващата купа. Такова ни беше и празненството, като спечелихме. Ние сме балканци. Ние сме малко по... Не сте ли ходили в Син Сити? Ние отидохме в местното. Филе, но не отидехте. И аз само, къде ще ходя, момчета? В пъп. Аз не мога понасям пъбове. Честно ви казвам. Не знам. Бира никога не съм пил през живота си. Ще ходяме в пъп. Добре, окей, пъп, звучи ми добре. Там сме. Нали, събираме се всички с рейса на стадиона, от рейса всички не возят заедно към този пъп. Влизаме в пъпа, умрела обстановка. Некъв на китара ми дрънка е така. Нали, седнал. Нищо шампионско не се случва. Нищо, няма нещо, надпис, честито шампион и така нататък. Пъп. Седнал този дзъга. Ние некви сапарета, ние седнахме на сапаретата. Бира се, лееше, там пиеше нещо, бас се да кибича, не пия нищо. Гледам го то на китара, ще заспислят малко, дзън, нещо такова. Изкарахме до 1-2 часа и това беше. И аз се прибирам вкъщи и си викам... Пистолета. И аз почвам да разсъждавам сега, ма що? Ако беше в България, нали сигурно сме... По масите. Три дни. Нали, нещо велико се е случило. Трябва да покажем емоция от спечеленото. Даже бащата ще ти разреши. Абсолютно. И после вече, нали, аз последствие си имам възможност да ги видя те неща, да ги питам. Тогава в момента си викам, мамка му е. Нали, това ли е радването за шампионската титла? Това ли беше празненството? Бе? Да. Нали, почваш да си мислиш и вече в последствие разбираш, в крайна сметка това, което ти казах, че ти автоматично ставайки победител, спечелвайки. Да. Това е малко като робот. Да. А не знам дали е за добро и зло, но спечелвайки вече едната титла, оставяш я
местиш погледа към другата директно. Тоест няма време да празнуваме и да кофеме. Да. Ти пак изпитваш удоволствие от цялото нещо, по някакъв си твой начин, но фокусът ти директно минава на следващото нещо, да спечелиш. Да. Просто не ставаш танцор. Не ставаш танцор. Да. И какъв късмет за мен е, че не станах танцор. Виж какво нещо е, да. Между другото, да. И ние случайно така печелиме група на годината. Без емоция. А, група му си. Не, всеки избира как да покаже своята емоция, но ето, когато си в такава обстановка на победители, те явно задоволяваш успеха за победа в този момент, но вече следващия глад се появява лека по лека за следващото. Да. И ти не искайки да го изпускаш, почва да се концентрираш към другото директно. Да, това е. Щото, знаеш кое е опасно? Като ти спре глада. Това, за което говорихме по-рано. Да, защото ето, не точно това, защото сам Манчестър Юнайтед, като им изчезна глада под някаква форма, защото им изчезна генерала в лицето на Алекс Фергюсън. Да. И сега гладът е малко по-затъпен под някаква форма и не могат да го намерят, за да станат шампиони. Нали, изпуснеш ли го този момент, в който трупаш и си развил навика на победи, да, после трудно мога да го върнеш. И те затова в момента са в такава ситуация малко по-деликатна и трудна. Та ситуация, аз не ни вълнува. Може би тебе вълнува. Вълнувам аз. На мен ми стана изключително криво, като вкара 3 гола на Ливърпул, но бях като в цикъл. Хен съм щастлив, че вкара бах ти 3-те гола, братко. Хен съм такъв е не на Ливърпул. Вкарай си ги там, вкарай си ги на Блекбърн и не се занимавай с Ливърпул. На Блекбърн вкарах 5 на вкарани. Да, знам. Да. На Блекбърн беше супер. Значи, малко маят за това, че можеше 6 и вече да има друг филм. Можех, да. Можех 6. И знам, че тебета... Значи, той вкарва... Само аз ще го кажа. Па тихо, ако искаш го разкажи. Той вкарва 5 гола в един матч на отбор във Висшата лига, на Блекбърн. Това не е Родопа Смолян. Нали сте наясно? Това е Блекбърн. Вкарва 5 гола, става от, как се казва, от чужденците, които са вкарали изобщо. Който вкара 5 гола. Да, точно така. И се прибира в къщи и вика, теба майка му можеше 6. Това, само твоята глава мога да го роди това нещо. Имах възможност, наистина. Това е велико чува. Имах възможност, че ще да бъде много хубаво. Щеше да бъде много хубаво да бъда единствения в клуб с 6 гола. Как? Но... Два хетрика в един матч. Но виж, на футбол от Висшата лига. Да, но някой път футбола, колкото и дава, може да бъде така леко несправедлив и брутален. Да, много несправедливо това. Не. Место 6 е ужасно. Не по тази форма, прав си. Не по тази форма, по друга. Но в моментите, в които съм реализирал... Извинявай, само това е срещу Ливърпул. Махни ги тия гола, точно. Ти е срещу Ливърпул. Е, този го остави, може да го махнеш. Този, не знам как видя топката от главата на Руни. Просто не знам как реагира така. Пусни го. Е, тука. Как усети, че минава, бе? Ами, защото... Това е ненормален гол, човек. Е, Гикс. Де, това става за милисекунди, човек. Сега ще ти кажа как. Защото... Рейна стои и гледа, а? Ей, гледа. Виде, браво на Рейна. Тук влиза момента с топката от едно време пред блока. Инстинкт. Да. Тоест ти като започнеш по-рано с тези навици, които развиваш, както аз развих с топката, следа, хвърлям следа. Нали, аз постоянно следа топката. Да. Правейки го това постоянно през цялата си кариера, аз съм развил навик да виждам топката и да следа. Един вид да забавям, ако щеш, движението на топката, дали в съзнанието или по друг начин. И аз знам къде точно ще падне и как ще падне. Следователно... Това е... Той скача, бе, човек. Да, той изглежда, че ще я удари. Точно това тук ми помага момента, в който аз вече следа топката, знам каква е траекторията, знам, че ще ми дойде на мене. Знаеки, че ще ми дойде на мен, аз му казвам. Аз му казвам Лаза. Нали, ние му казвам, Лаза му викаме. Лазар, той Лазар, така се казва. Лазар, да. Лаза. Уейн, такъв да, уличен Лаза. И аз му викам зад него съм. Лаза, ливет. Да. Сега, дали ме чуи нещо, защото виждам, че прави нещо. Е, така. Той си замахва, да, човека си я вкарва. С перчема, да. Той наш какво си вика? А ти лази. Да. Аз не имам Лаза. Аз скачам. Ти ще лазиш. И... Да, да. И аз му викам, и Лаза. После след матча ми вика, видели как ти оставих. Нали? А той го мисля.
А той ме вижда, защото нали, по-нисък от мен и така нещо. Но както и да е, тя аз си виждам, че ще дойде. Викам Лаза, сега дали остави или не. Да. И тя вече пада към мене. И тук е момента, в който навиците се отключват. Е, и аз, играйки футбол по такъв начин цял живот, да, ми беше една идея по-лесно да импровизирам, защото това е чиста импровизация. Да. Нали, в този момент и се получи по най-добрия възможен начин, даже с драматичен ефект, гредата, удра вътре, става по-красиво. Какво? Инстинктите на Рейна пък бяха потиснати. Няма какво да направи в случая. Който и два вратара имаше, нямаше какво да направи. О, това е много добро! Няма, няма. И два вратара никъде имаше. Няма, тя влезна така, в което дори аз като... Аз вече като падах, в момента, даже аз нали, не виждам, падам назад, ритъм, да, обаче то се усеща по публиката как вече изригва и така нататък. И ти си в някакъв... След като вкараш гол, дори такъв гол, ти си на друго място за 4-5-6 секунди. Ти си на друго място. Ти не си на терена. Ти не виждаш. Ти виждаш цветове само. Ти не виждаш хора. Ти виждаш звуци. Цветове не виждаш... А, добре, по-ше говорим. Да. И в същия момент виждаш пред теб Райан Гигс. Който аз сега го видях, стои и га, той да, не мога повера, че е видял гол. Той седи и ме гледа и аз го виждам пред мен Райан Гигс и сега това тук всичко се случва за милисекунди. Да. И гледам Райан Гигс и викам, мане, 12 кратен световен шампион на Висшата лига, тук идва и ме прегръща, нали, бати кефа, пръв да ми каже, Берба, what did you do? Какво направих? Да, да, и виждам как искрено ми се радва. Разбираш, той показва как искрено се радва, нали? Защото някои са отборници на моменти не се радва толкова искрено, но ти виждаш как се радва наистина искрено, ти става още по-хубаво това, което си направил. Да. И си заслужава всяка пот, нали, труд, което си вложил, е в такива моменти. Не на всички им се отдава. Да, това е. Това е, човек. Гледай, виж, да, сега момчето отзад ти вика, виж, аз не Лаза, оставих те. Един вика, какво направя, другия, оставих те. Не, виж, това са чистите моменти на чиста радост, в което свършили са вече, остават като някакъв скъп спомен и връщайки се назад, тъй като аз си гледам някакви голове от време на време, хем са радостни, хем те натъжават, защото е свършило. Mm-hmm. Тоест едно от нещата, които най-много липсват на един футболист, който като спре да играе футбол, нещо от него умира. Ето тези моменти, в които отиваш на тренировка. Момчетата са там. Базикате се, шегувате се, биете се, псувате се. Да. Играете, тренирате, побеждавате, падате заедно. Група сте. В този момент, в този миг. След това всеки си има друг живот. Но в тези моменти, в които сте заедно, нали, поглеждаш ляво, поглеждаш дясно, поглеждаш за себе си и виждаш тази група от хора, с които воювате заедно, деца вика. И ти като си част от нещо такова, ето това ти липсва. Накрая. Да. Даже не ти липсва сигурно толкова и головете и другите неща. Доколкото то... Този колектив, който си бил, и ако си имал късмет да си спечелил нещо по пътя, да, нали, липсата е още по-голяма, защото си припомняш някакви неща, които наистина са ти... Виж колко хубаво. Започнахме с това, че има определени моменти, в които си самодостатъчен. Обаче виж сега как... Абсолютно, това... точно така. Аз затова казах, че футболист, може би спортист, не знам футболист, който в един момент не може вече да практикува това, което обича, той умира. Част от него умира. Това да го знаете. И ако ти не си направил плана на действие, не си прочел играта, живот, 2-3 хода напред, последствие за това толкова футболисти и спортисти имат проблеми от всяко естество. И тези моменти, които ги показвахме и аз съм ги изживявал, се чувствам щастливец, защото под някаква форма работех трудно и упорито за този процес. И винаги давам примери с това, което започнах и преди, че наистина имаше по-талантливи момчета от мене, растяйки в Благоевград. Мен това ма съм я. Не, имаше, но идеята и факта, че исках да ставам по-добър и по-добър, породено от обстоятелства, които се случиха от мене, подклаждайки волята ми, желанието ми за победа, ме движеха напред постоянно. Това ми беше едно от горивата, да речеме. Но Юнайтед беше върха наистина, в който аз вече. Така, даже всеки път, като излизах на стадиона, това, да, аз мисля, че съм го написал и в книгата, като се редяхме в тунела, преди да излезем на стадиона, нашия отбор, другия отбор. И аз винаги бях последен в опашката, нали, 11 човека, 11 човека. И това беше толкова разликата от другите отбори, в които играех. Излизаме, Манчестър Юнайтед, другия отбор, който и да беше по това време. И аз наблюдавам другия отбор и ги виждам как гледат нашия отбор. И пред мене са Роналдо, Руни, Тевес, Сколс, Гигс, Рио Фърдинанд, Евра, Вандерсар. И аз ги гледам как другия отбор ги гледат тях и само дето не си изваждат книжките за автограф. И аз седа и си гледам и си викам,
Ами, ние вече сме били, бе. Да, ние вече сме победили. Тук вътре горе в главата, където е едно от най-важните оръжия за един футболист. Аз знаех, че ние ги побеждаваме. Просто защото те така бяха зяпнали и от стадиона, и от футболистите, с които играеш. Тоест на моменти това психологическо предимство е много важно в футбола. Същото и в живота в някакви ситуации. Така и така. Но тогава хем ми ставаше смешно един вид. Хем си виках, каква разлика прави, нали, това, когато си стъпил на върха и футболистите, да, с които играеш. Този отбор беше майка плач. Виж какво, за финал на Шампионска лига няма да говорим, за втория, защото първият ти е с Леверкузен и между другото мисля, че това е дебюта на Касиас, не знам дали знаеш. Аз дали знам? А, може и да не знаеш, може да не те вълнува това. Разбираш? Много добре знам. Не знам, ама последните минути ти фанат два сигурни гола. Не, два повече бяха. Така ли? Аз спомням това конкретно. Може да се каже, че аз го направих вратар. А, така. Еми, да си дойм на думата. Което всъщност не е добре за мен, защото трябваше да го вкарам. Трябваше да не го правиш. Но това беше момента, да, наистина, в който той влезе на резерва, защото си контузи титулярния вратар. Сезар. Да, Сезар, точно така. И той направи мача на живота си. Така е. И оттам тръгна кариерата му и той стана феноменален вратар. Лошото беше за нас, че загубихме финал, но играхме като равен с равен. Верно ли, като ти е казал да станеш, да се обличаш, да излизаш на терена, си го питал треньора си. Кво? Верно ли си повярвал? Да, тук е един от моментите, в който се противоречи с това, което аз говоря и обяснявам за начина, по който искам да се движа и да надграждам, защото седях и, нали, аз бях на скамейката, финал за Шампионска лига, аз на 19-20 години, и хем развълнуван, щастлив, доволен, хем изплашен. Защото в футбола, в един момент, в който не си натрупал голямо име и самочувството ти не е толкова голямо, извинявам се. Извинявам се, рисковете на нито като ядеш, докато говориш. И тогава с Реал Мадрид играеха Фернандо Йеро. Сега някои от вас могат нищо да не му говорят те имена. Фернандо Йеро, Роберто Карлош, Раул, Луиш Фиго, Мичел Салгадо, Роналдо, Салгадо. Все футболисти гиганти. И ти като си до тези футболисти не си направил още име в футбола и някак се чувстваш малък. И ти е страх да ги докоснеш на терена. Просто ги гледаш е така в захлас, което е грешка. Не е правилно. Това е грешно начин на мислене. Така аз го приемах така. Впоследствие, когато аз добих популярност вече в Англия, в Манчестър Юнайтед, виждах как други футболисти гледат мене по този начин. Както преди малко дадох пример. Да. И аз тогава гледах Реал Мадрид по този начин и си викам, а не, бати футболистите. Нали, аз се чувствам много малък. Фернандо Йеро. Той е висок колкото мене, тогава ми се струваше, че се стригва и над мене. Просто защото аз ще не бях добил самочувствието, което пак казвам е грешка. И треньора, и аз гледам матча и си викам, е, от едното ухо, искам да играя, бе, мамка му иска да... Къде ще играеш, бе? Виж какви са, бе? Нали, не може, бе. Да. Ти няма да можеш нищо да направиш. И в същия момент треньора ми каза, ставай да загряваш още първото по време да влияш. Да, първо спомням. Мале, и аз са, кое ухо да слушам? Какво правим? Да, и си, какво правим? Няма какво да правиш. Също ставаш, преодоляваш страха, вече стъпайки на терена, тогава под някаква форма вече изчезват тези страхове, защото си на позната територия. Ти си на зеления килим. Значи, да. Тоест, нали, като усетиш и помиришеш всичко, което се случва около тебе, влизаш вече в ритъма на игра и правиш което можеш. Но в този случай така мислех аз тогава. Нещо, което беше грешно. Интересна истината. И после, когато играхме срещу Меси, примерно, не, в тяхната Меси Барселона, се опита да играе срещу Жусон Парк, ма не можа. Не, да, ма не биха два пъти. Еми биха, ама не... Жусон Парк би Меси. Не. Поне той го скри. Слушай. Меси беше отишъл на разходка. Той да не беше в парк. Въпросът е, че когато виждаш Меси или човек от неговото качество като футболист, ти колкото и да си направил в футбола, просто има такива индивиди. Това са наистина гениалните футболисти. Да, съгласен. Какъвто и да си, виждаш ли Меси или някой от неговия калибър, въпреки че само Роналдо от модерните футболисти се доближава до него, ти пак влизаш в тази роля на захлас. И така един вид те страх да го пипнеш, да го докоснеш на терена. Да. Което пак е толкова грешно и не трябва да го правиш. Обаче тази аура, на която излучват такива футболисти, ти си викаш и само седиш, само дето ни пляскаш по време на матча. То това остана, бе. Да. И ето такива моменти, велик футболист, психологически в главата, да, са моментите, в които трябва да ги преодолееш. Да имаш нужното уважение, но да нямаш такъв страх и да си мислиш, че ако го докосна, какво ще стане. Точно обратното.
Добре, да ти си, като играеше в Манчестър Юнайтед, Мартин играеше в Ман Сити. Да. И, но Ман Сити тогава не беше това Ман Сити, който е сега. А? Не беше? Да. Това е локално дерби. Това предполагам, че има коренно различен заряд, това матч, от другите матчове. Или футболистите на Манчестър пък не го усещат. Така. Тогава, да. Не се усещаш толкова, защото те знаеха превъзходството си. Не знаеха, че... Над Сити? Да, над Сити. Тогава те не бяха Сити, които са сега. И се усещаше превъзходството и се знаеше, че по-голямата част от двобоите, с които срещнахме, Юнайтед щеха да бъдат победители. Да, ма ти срещаш Мартин. А. От... Ема... Аз срещам Мартин. Берва, извинявай, аз. Аз срещам Мартин. Ме ние бяхме всеки ден от тях. Къде го срещам? Аз всеки ден бях от тях или той у нас. Но ние живяхме на 10 минути един от друг, дето се вика. Така че, разбира се, след това, когато съм го побеждавал, съм го базикал нормално. Това са част от професията. Няма как. Трябваше редиш шишетата пред неговата врата. Същото, да, също и с Тилян, нали, като играехме с човек, съм го побеждавал. Базиците са част от цялото нещо. Това са рисковете на професията. Но тези неща спотяват. Това са типично мъжки футболни истории, които няма нищо лично в тях. Чул съм да си викате вие тримата бат. Бат Марто, бат сте. Не, аз на тях, защото са по-големи, това беше знак на уважение едно време. Бат, да. В футболната култура, така казвахме на треньорите. Бат Иване, бат Спасе. Точно вместо, така. Вместо господин, да. Им казвахме бат. Слагахме да. Бат отпред и така се обръщахме към по-големите. Ти знаеш, че искат да видях са на стълбите, бех на ръба, ти кажа бат Митко. Обаче, понеже ти имаш съвсем друг тип кариера, се спрех. Ама, какво се разбрахме? Да, какво се разбрахме на нашите. Ти може да кажеш бат, ама Митко. Не може. Не може. И сега за хората, които не знаят, да им обясна. Защото това е на моменти нещо, което като го кажа на някой и той малко го приема по-лично. Въпреки, че мене това не ме засяга, защото аз се казвам Димитър и държа към мен да се обръщат с името Димитър. Бат Димитър. Не, Димитър. Той е мъжко, здраво, българско име. Димитър. Защото аз наистина мога да бъда много откровен до болка някой път, но никога не е лично. Освен ако не е друга ситуация. Но в случая, някой да ми каже Митко, и аз все едно, някой му, все едно съм на 15 години. Мите, Митко, Митенце. Митенце. И аз се свикам. И тук не изхождам от арогантност или от това, което съм постигнал. Не, просто държа да ми се казва името Димитър. Както на всички, които се запознавам, преди това казвам, как да се обръщам към тебе, как ти казвам, кой искаш. Защото единственият човек, който ми вика Мите или Мита, майка ми. Нали, тя има пълното право. Но иначе Митко и Мите, все едно съм на 14. На 14 бих преди много време. И това, като го кажа на някои хора, и те, не познавайки ме, и си казват, големата звезда и така нататък. А в същото време, аз просто искам да съм директен и честен и всеки от вас има правото да му как иска да се обръщат към него. Благодаря ти, че ми позволи да ти викам Берба. Берба, Димитър, нали, докато хората, които не осъзнават, че това е полезен навик, никога няма да го приемат като такъв. Въпреки, че на мен не ми прави впечатление много, защото аз знам и държа на това нещо. Ма няма лошо да искаш да ти казват името. Кажи ми, пак ти казвам, няма да говорим за финала на Шампионска лига, защото много сте го дъвкали. Там беше болезен финал. Много си... Кое е било? Финала Шампионска лига, ако визираш това, когато не играх. Това визирам. Еми, това беше много болезнен момент за мен. Много болезнен момент. Това е един от моментите, в които просто не знаеш къде се намираш. Това е най-болезненият момент сигурно в моя живот. Професионален. Защото не заслужавах подобно нещо. Затова казах преди малко, че футбол може да бъде брутален на моменти. Наистина нямаш хепи енд, нямаш край в някои от историите, не спечелваш Шампионската лига, нищо, че си пробвал три пъти. Просто няма щастлив край, бе. Няма. В някакви моменти. И трябва да го приемеш, защото не мога да върнеш времето назад. Mm-hmm. И това беше един от тези моменти, в които просто наистина не съжалявах, не заслужавах да не играя. Защото бях станал голмайстор на английската висша лига, на отбора си, в отбора на сезона бях включен. Тоест, спечелихте? Имах самочувствието, че откъдето да ритна топката, ще вкарам гол. Това е. А това за един нападател е от най-важното нещо, което мога да изпитвам. Да имаш самочувствието да знаеш, че каквото и да станеш, ще вкараш гол. А вие на кой стадион играеш? Беше финал? На Уембли. На Уембли? И на ваша земя. И беше много полезно на мен, защото ето, примерно, ти си сър, аз съм, той ми каза, ела да поговорим преди мача. И аз влизам в стаята, нещо мисля, че ми каже, започвам титуляр.
Защото, нали, станам за голмайстър, бам! Берба, боли ме да ти го кажа, ама няма да играеш. Добре, няма да играя, окей. You're not on the bench. Нали, не си на скамейката, не си в групата. И аз вече тогава седа ето така и го гледам и не казвам нищо. Тоест аз не знам какво да кажа. И държа стола е така и усещам как искам да щупа стола. И държа и даже не си спомням дали казах why, но и защо. Да. Дори докато ми обясняваше, даже сигурно не чувах какво ми говори, защото знаеш, че каквото и да ми каже, няма да го приема. Просто няма да го приема. Защото беше незаслужено. И казвам и тези неща и излезна и аз продължах да седа. Тук сигурно седях 10 минути, щова стан в стаята и седа. И просто не знаеш какво да правиш в тези моменти. И седиш. И изпитваш всякакви вид емоции. И разочарование, и ненавист, и ярост. Всички тези, които могат да минат през тебе. И събрах някакви сили, станах от този стол, извъннах там на хората, които ще идват да ме гледат, и като им го казах, и на тях им стана много неприятно. Даже казах на едно от момчетата, на този, който беше Алан в Манчестър Юнайтед, му казах, нали, викай ми такси, искам си тръгвам. Няма останеш и за да, не мога да останам. Кога да гледам? Само тук да още по-голяма болка да изпитвам. За хората, викай, които... Обаче дойде едно момче, който също не беше в групата от отбора, вика, Берба, не го прави. Не знам, че ти е тъпо, знам, че ти е такова. Не го прави, повярвай ми. Не си заслужава. И аз нищо не му казах и той си тръгна и аз седа и си към мамка му. Сигурно е прав. Му е прав. Почва да мислиш всякакви емоции, пак ти идват глад и финално останах. Обаче гледах мача от съблекалнята. И докато гледах, тук пак са човешките емоции. Защото си казваш, еми сега ако спечелят без мене, а? Как аз толкова се борих и съм голмайстор и сега ако спечелят без мене, аз без медал, ме баци тъпото. В същия момент искаш да спечелят. Защото си част от отбора. Тоест един конфликт се води в тебе, в който ти не знаеш на коя страна си. И в същото време си казваш, ай сега ако бях там, 20 кусур гола вкарах тази година. И толкова бях уверен и в същия момент, бам. Е, това са моменти, в които футбол може да бъде брутален и няма щастлив край. За съжаление. Но преодоляваш го, получаваш си уроците, впоследствие самият треньор осъзна, че е направил грешка, ама... Не мога да върнеш. За хората, които не знаят, нали, както каза ти преди малко за дамите, финална шампионска лига, това във футбол е като Светия Граал. В смисъл, няма повече на клубно ниво. Няма, това е. Финална шампионска лига. И да кажем, че в Леверкузен, нали, възможността да спечелите, ти си бил и много малък тогава на години, иди дойди срещу Галактико. Но с Манчестър е реална възможността. И ти имаш всичко заслужено. Доказано е, бе, на листа е. Тук аз съм голмайстор, аз съм. Yeah. Ако има някой, който трябва да играе, си ти. И когато ти се... Защото за мен това е отнемане. Направо. Когато ти се отнеме това да влезнеш за трети път и да играеш в финална шампионска лига, да докажеш на всички най-накрая, защото ти вече отиваш и от върха, отиваш на върха на планината с Манчестър Юнайтед, отиваш там. Абсолютно. Да ти се отнеме Светия Граал е... Разбирам те за стола и за този конфликт. Да спечелят и да не спечелят и без мен. И това е... Не знам, това се преживява. За това тези неща също се говорят. Нали? Не може само щастливите моменти. Има и такива моменти, в които трябва просто да ги споделиш, да ги кажеш, да си ги преживееш и накрая не може да върнеш времето, приемаш ги. Само може да си мислиш, ако бях аз там... Но защо? Ама трябваше ли да го преживееш като печеленето на шампионска титул? Както спечелихте в Англия и сте го преживяли по този начин. Е, браво, мислим за следващия. Не трябваше ли така да преживееш и това, че няма да играеш в финал? Е, супер, мислим за следващия. До някъде имаш право, защото това е Манчестър Юнайтед и се предполага, че почти всяка година ще имаш възможност да спечелиш. Но ние бяхме играли един финал преди това, да. В Рим, загубихме го, тогава играх. След това още един с Барселона, в който аз не взех участие. И в един момент може би идва този етап, в който си казваш, ама явно не ме оценят. И може би трябва да си търса вече на друго място да отида, където пак ще се бърза шампионската лига. Толкова емоции и конфликтни неща минават през главата ти, че ти дори не мога да го прецениш това, което ти казваш. Чакай, това е Юнайтед, да. Сигурно до година пак ще имаме шанс.
Обаче пак той ме остава извън финала Шампионската лига. Може пък да не разчита на мен до година. Точно. Ето такива ситуации, в които са много деликатни. Ти дори в самия момент, даже нещата, които правиш, ги правиш автоматично и не разбираш какво правиш даже. Последствие, като се върнеш назад във времето, премисляш, но не можеш да го промениш. И затова това са моментите и част от футбол, които са жестоки, на моменти незаслужени, но са там. Аз не съм единствената човек минал през подобно нещо. Извън състава в този матч имаш още 4 човека като мене. Страда екипа също. 4 начин. Човека, които са голмайстори на това. Не, разбира се, но. Значи не са баш като. Това е част от футбола и го приемаш. На момента не можеш да го приемеш, но в последствие разбираш, че всъщност нищо мога да направиш. Това е. И продължаваш. Много искам да. Обаче мина много време. Им чуш, че те задържам вече прекалено. Ами, ако трябва да съм честен, трябва да отида от туалетната много бързо. Не, няма ходиш в туалетната. Ще направя една аналогия и приключваме. Ти ми каза, че когато изкачваш върха и стигаш, тая планина за теб е била Man United. За след нея ми се иска да говориме, но мерака ми не е толкова голям. Така че бих искал да приключим разговора тук, на Manchester United. За мен това е върха на планината. И защо искам да приключим там? Защото ти каза, какво става след като си изям шоколада? Не искам да си изяждам шоколада. Защото идва мисълта, а какво следва? Така. Тоя шоколад символизираше твоя връх, което беше Manchester United. И аз спокойно мога да кажа, че и зрителите знаят, защото много пъти съм го казвал в много предавания, съм казал, че моя връх пък ще бъдеш, когато дойдеш ти. Така че аз в момента си изядох шоколада. В момента съм на върха на планината. Най-накрая Димитър Бербатов ми беше на гости. Ами сега? Сега може да ме поканиш другия път пак, защото аз имам много други истории, които не можах да разкажа. Другия вариант е да ме пуснеш да отида от туалетната, да се върна и да ви кажа още една-две истории и да ходим да спим. Смятате ли? Бихте ли гледали втора част на Димитър Бербатов? Димитър Бербатов при Тото. Втора част. Да? Винаги съм знаел, че когато се срещнем и направим и разговор, това ще бъде велико. Винаги съм знаел. Ми надявам се да е харесвам. Но ти си така. Ти си така. Знаех, че когато отидеш в Тотнам, ще бъде велико. Но беше по-велико. И знаех, че когато отидеш в Манчестър Юнайтед, ще бъде велико. Но беше по-велико.